Карлос Кастанеда. Една отделна реалност. Следващи разговори с Дон Хуан. Въведение. Преди 10 години имах щастието да срещна един индианец от племето Яки в северо-западно Мексико. Наричам го Дон Хуан. На испански Дон е нарицателно, което се използва, за да се изрази уважение. Запознанството ми с Дон Хуан стана съвсем случайно. Седях с един приятел, бил в автогарата на пограничен град в Аризона бяхме се умолчали. В късния следобед, лятната горещина беше непоносима. Изведнъж той се наклони и ме потупа по рамото. Ето човека, за който ти говорих, каза той тихо. Кимна небрежно към входа. Един възрастен човек току-що беше влязал. Какво си ми казвал за него? Попитах. Той е индианецът, който знае за пейота. Помниш ли? Спомних си, че веднъж сбил цял ден, обикаляхме с колата – търсейки къщата на някакъв ексцентричен мексикански индианец, който живеел в тази област. Не намерихме къщата на човека. А аз имах чувството, че индианците, които бяхме разпитвали за посоката, нарочно ни бяха заблудили, Бил ми беше казал, че мъжът е Ярберо, човек, който събира и продава лечебни растения, и че знае много за халюциногенния както с пейот. Беше казал още, че си струва да се запознае с него. Бил беше моят водач на югозапад, докато събирах информация и екземпляри от лечебните растения, използвани от индианците в този край. Бил стана и отиде да поздрави мъжа. Индианецът беше среден на ръст. Косата му беше бяла, къса и покриваше малко ушите му, подчертавайки овълността на главата. Беше много тъмен. Дълбоките бръчки по лицето му говореха за пределна възраст, макар че тялото му изглеждаше силно и здраво. Наблюдавах го известно време. Движеше се с пъргавина, според мен, невъзможна за един старец. Бил ми направи знак да се присъединя към тях. Той е симпатяга, каза ми Бил. Но аз не мога да го разбера. Испанският му е странен, сигурно е пълен с местни изрази. Старецът погледна Бил и се усмихна. А Бил, който знае само няколко думи на испански, изрече някаква абсурдна фраза на този език. Той ме погледна, сякаш ме питаше дали е разбран. Но аз не знаех какво има предвид. След това се усмихна плахо и се отдалечи. Старецът ме погледна и започна да се смее. Обясних му, че понякога моят приятел забравя, че не говори испански. Мисля, че той забрави и да ни представи. Заявих аз и казах името си. Аз съм Хуан Матос на вашите услуги, каза той. Стиснахме ръцете си и известно време мълчахме наруших тишината и му казах за своето начинание. Казах му, че търся всякакъв вид информация за лечебни растения, особено за пейота. Дълго говорих натрапчиво и макар, че бях почти напълно невеж относно предмета, казах, че знам много за пейота. Смятах, че ако се изхвърля с познанията си, той ще се заинтригува и ще пожелая да говори с мене. Но той не каза нищо. Слушаше търпеливо. След това бавно кимна и се взря в мен. Очите му светеха с особена, сякаш собствена светлина. Отбягнах погледа му. Притесних се, защото ме споходи увереността, че в този момент той знае, че говоря глупости. Ела в дома ми някой ден, каза той накрая, отмествайки поглед от мен. Може би там бихме могли да поговорим по-свободно. Не знаех какво още да кажа. Чувствах се притеснен. След малко бил се върна. Той усети моето неудобство и не каза нито дума. Известно време седяхме в напрегната тишина. След това старецът стана. Автобусът му беше дошъл. Каза довиждане. Не мина твърде добре, нали? Попита Бил. Не. Попита ли го за растенията? Да. Но мисля, че направих гав. Казах ти, той е много ексцентричен. Индианците наоколо го познават, но никога не го споменават. А това е нещо. Той каза, че бих могъл да отида в дома му, все пак. Бодалкал те е Разбира се, можеш да отидеш в дома му, но какво от това? Никога нищо няма да ти каже. Ако някога го попиташ нещо, той млъква, като че ли си идиот, който говори глупости. Бил убедително говореше, че е срещал и преди хора като него. Хора, които създават впечатление, че знаят много. По негова преценка, каза той, такива хора не си заслужавали човек да се притеснява, защото рано или късно – той може да се здобие със същата информация от някой друг, който не се прави на трудно достъпен. Каза, че няма нито търпение, нито време за стари сухари и че е възможно старецът само да се представя като познавач на растенията, а всъщност да знае толкова малко, колкото всеки друг. Бил продължи да говори, но аз не слушах. Умът ми продължаваше да се занимава с стария индианец. Той знаеше, че се хваля и преувеличавам. Запомних очите му. Те наистина светеха. Върнах се да го видя след два месеца, но не толкова като студент по антропология, интересуващ се от лечебни растения, колкото като човек с непреодолимо любопитство. Начинът по който ме беше погледнал беше събитие без прецедент в моя живот. Исках да разбера какво означаваше този поглед. Това ми беше станало почти фикс идея. Размишлявах и колкото повече мислех за него, толкова по-необичаен ми се струваше. Дон Хуан и аз се сприятелихме. И за една година го посетих много пъти. Намирах държанието му вдъхващо увереност, а чувството му за хумор изключително. Но преди всичко усещах, че в действията му има неизказана последователност една последователност, която беше напълно неразгадаема. Изпитвах странно удоволствие от неговото присъствие и в същото време странен дискомфорт. Даже само компанията му ме принуждаваше да правя невероятни преоценки на своите модели на поведение. Бях устроен, навярно като всеки друг, да имам готовността да приемам човека като същество поначало слабо и съгрешимо. Това, което ме впечатляваше от Дон Хуан, беше фактът, че той не смяташе, че е слаб и безпомощен. Самото пребиваване край него натрапваше едно неблагоприятно за мен сравнение между неговия и моя начин на поведение. Може би едно от най-впечатляващите твърдения, които изказа той за мене по това време, се отнасяше до нашето естествено различие. Преди едно от моите посещения се чувствах твърде нещастен поради цялостния ход на живота ми и заради някои потискащи лични конфликти, които имах. Когато пристигнах в къщата му, чувствах се потиснат и нервен. Говорехме за моя интерес към знанието, но, както обикновено, бяхме на различни позиции. Аз се позовавах на академичното знание, което превъзхожда опита, докато той говореше за непосредственото знание за света. Знаеш ли нещо за света около теб? Попита той. Зная всякакви неща, отговорих аз. Искам да кажа, усещаш ли понякога света около себе си? Усещам толкова от света около себе си, колкото мога. Това не е достатъчно. Трябва да усещаш всичко, иначе светът губи своя смисъл. Изказа класическия аргумент, че не е нужно да вкуся супата, за да узнае нейната рецепта, нито пък, че трябва да ме удари ток, за да узная за електричеството. Правиш го да звучи глупаво каза той. Според мен, ти искаш да се придържаш към аргументите си, независимо, че те не ти носят нищо. Искаш да си останеш същия, дори за сметка на своето благополучие. Не разбирам за какво говориш. Говоря за факта, че ти не си цялостен. Ти нямаш покой. Това твърдение ме ядоса. Почувствах се обиден. Мислех си, че несъмнено не той е човекът, който може да съди моите действия или моята личност. Ти си заразен с проблеми, каза той. Защо? Аз съм само човек, Дон Хуан, казах аз докачливо. Направих това изявление в същия дух, в който го правеше баща ми. Винаги, когато казваше, че е само човек, той безусловно искаше да каже, че е слаб и безпомощен, и изявлението му, подобно на моето, беше изпълнено с чувство на крайно отчаяние. Дон Хуан се взря в мене, както в деня, когато се срещнахме за първи път. Ти твърде много мислиш за себе си, каза той и се усмихна. А това ти причинява особено изтощение, което те кара да изключваш света около себе си и да се придържаш към аргументите си. Затова всичко, което имаш, са проблеми. Аз също съм само човек, но не го разбирам по същия начин, по който го разбираш ти. Как го разбираш? Аз съм преодолял проблемите си. Лошото е, че животът ми е толкова кратък, че не мога да се захвана с всички неща, с които бих искал. Но това не е следствие, просто е жалко. Харесах тона на изявлението му в него нямаше отчаяние или самосъжаление. През 1961, една година след първата ни среща, Дон Хуан ми разкри, че притежава тайни познания върху лечебните растения. Каза ми, че е брухо. Испанската дума «бруйо» може да бъде предадена на английски като магиосник, лечител, царител. От този момент отношенията ни се промениха. Аз станах негов чирак и в следващите 4 години той положи усилия да ме учи на тайните на магиосничеството. Описал съм това чиракуване в учението на Дон Хуан, пътят на знанието на един няки. Нашите разговори се водеха на испански и само благодарение на отличното владеене на езика от Дон Хуан, аз получавах подробни обяснения върху заплетеното съдържание на неговата система от вярвания. Обяснявам тази сложна и добре систематизирана конструкция от знание като магия, а него като магиосник, защото това са категориите, които самият той използваше в неофициални разговори. В контекста на по-сериозно обучение обаче той използваше термина знание, за да категоризира магиосничеството и човек на знанието, или този, който знае, за да категоризира магиосника. За да ми предаде и затвърди своето знание, Дон Хуан използваше три известни психотропни растения Пейот, Лобхопхора, Уилям Си, Джимсънова трева. Датура иноксия и една разновидност гъба, която принадлежи към рода Псилуцибе. Чрез поглъщане на всеки от тези халюциногени по-отделно, той предизвика у мен, като негов чирак, няколко особени състояния на изопачено възприятие или променено осъзнаване на действителността, които нарекох състояние на необикновена реалност. Използвал съм думата реалност, защото основна постановка в системата от вярвания на Дон Хуан. Беше, че състоянията на осъзнаване, създадени чрез поглъщане на всяко от тези три растения, не са халюцинации, а конкретни, макар и необикновени, аспекти на реалността на всекидневния живот. Дон Хуан се отнасяше към тези състояния на необикновена реалност не като че ли са реални, а като реални. Класифицирането на тези растения като халюциногени и на състоянията, които те предизвикват като необикновена реалност, разбира се, е мой похват. Дон Хуан разбираше и обясняваше растенията като проводници, които насочват или водят човека до определени обективни енергии или сили, а състоянията, които създават, като срещи, които магиосникът трябва да осъществи с тези сили, за да придобие контрол над тях. Той наричаше пейота Мескалито и обясняваше, че той е доброжелателен учител и закрилник на хората. Мескалито учил на правилния начин на живот. Пейотът обикновено се поглъщаше на събирания на магиосници, наричани митоте, където участниците се събират специално на урок за правилния начин на живот. Дон Хуан разглеждаше Джимсъновата трева и гъбите като сили от различен вид. Наричаше ги съюзници и казваше, че те могат да бъдат манипулирани. Всъщност, магиосникът извлича своята сила именно като манипулира съюзника. От двете Дон Хуан предпочиташе гъбата. Той твърдеше, че силата, съдържаща се в нея, е неговият личен съюзник и го наричаше дим или малък дим. Процедурата на Дон Хуан за използване на гъбите беше изсушаването им до фин прах в малка кратуна. Той държеше кратуната запечатана в продължение на една година, а след това смесваше финия прах с пет други изсушени растения и правеше смес за пушене с лула. За да стане човек на знанието, всеки трябваше да се срещне с съюзника, колкото може повече пъти. Той трябваше да се сближи с него. Тази постановка, разбира се, означаваше, че човек трябва да пуши халюциногенната смес твърде често. Процесът на пушене се състоеше от поглъщане на гъбения прах, който не изгаря и навдишване на другите пет растения, които съставят сместа. Дон Хуан обясняваше огромното въздействие на гъбите върху възприятийните способности на човека, с това, че съюзникът премества неговото тяло. Методът на обучение на Дон Хуан изискваше необикновено усилие от страна на чирака. Всъщност, необходимата степен на участие и пълно ангажиране беше така изнорителна, че в края на 1965 г. аз трябваше да се оттегля от чиракуването. Сега от дистанцията на петте изминали години, Бих казал, че по това време обучението на Дон Хуан беше започнало да става сериозна заплаха за моята идея за света. Бях започнал да губя сигурността, която имаме всички ние, че реалността на всекидневния живот е нещо, което можем да приемем за дадено. В момента на моето оттегляне бях убеден, че решението ми е окончателно. Не исках да видя Дон Хуан никога вече. През април 1968 година обаче ми беше предоставена една сигнална бройка на моята книга и аз се почувствах задължен да му я покажа. Посетих го. Нашата връзка учител Чирак някак необяснимо беше установена наново и мога да кажа, че при този случай започнах втори цикъл на чиракуване, много различен от първия. Страхът ми не беше така остър, както в миналото. Цялостната атмосфера в обучението на Дон Хуан беше по-спокойна. Той много се смееше, а и мен накара много да се смея сякаш нарочно си беше поставил задачата в голяма степен да намали сериозността. Той се правеше на клоун в наистина съдбоносни моменти на този втори цикъл и по този начин помагаше да преодолявам особените преживявания, които лесно биха могли да ме обсебят. Неговата постановка беше, че е необходимо едно леко и гъвкаво предразположение, за да се издържи на удара и необичайността на знанието, което той ми преподаваше. Причината да се изплашиш и да прекъснеш е, че се чувстваш дяволски важен, каза той, обяснявайки предишното ми оттегляне. Чувството за важност прави човека тежък, тромав и суетен. За да бъде човек на знанието, този човек трябва да е лек и подвижен. В този втори цикъл на чиракуване Дон Хуан обърна особено внимание на това да ме учи да виждам очевидно в неговата система на обучение, съществуваше възможността да се прави семантична разлика между виждане и гледане като два различни начина на възприятие. Гледането се отнася до обикновения начин, с който сме привикнали да възприемаме света, докато виждането е един много сложен процес, благодарение на който човекът на знанието възприема същността на нещата в света. За да представя лабиринтите на този учебен процес в разбираема форма, съм съкратил дълги пасажи с въпроси и отговори и по този начин съм редактирал своите оригинални бележки. Все пак вярвам, че в това отношение, моето представене, не би могло да накърни съдържанието на учението на Дон Хуан. С редактирането целях да изгладя бележките така, както тече разговорът, така че те да имат въздействието, което аз съм желал. Тоест, исках чрез един репортаж да предам на читателя непосредствеността, и драматизма на конкретната ситуация. Всеки раздел, който съм маркирал като отделна глава, беше една сесия с Дон Хуан. Като правило, той винаги приключваше всяка от нашите сесии с неочаквана бележка. Така че драматичният тон на завършека на всяка глава не е мой литературен похват, а беше характерен похват за говорния маниер на Дон Хуан. Това като че ли беше мнемоничен похват, който ми помагаше да запомня драматичността и важността на уроците. Необходими са обаче известни обяснения, за да направя репортажа си убедителен, тъй като неговата яснота зависи от осветляването на множество ключови понятия и раздели, които бих искал да подчертая. Този избор, кое да се подчертае, е в съответствие с мой интерес в социалните науки. Напълно възможно е човек с различни цели и очаквания да избере понятия, напълно различни от тези, които аз съм избрал. По време на втория цикъл на чиракуване, Дон Хуан държеше да ме убеди, че използването на сместа за пушене е неизбежната предпоставка за да виждаш. Следователно, аз трябваше да я използвам колкото може по-често. Само димът може да ти даде необходимата бързина, за да зърнеш този изплъзващ се свят, каза той. С помощта на психотропната смес, той предизвика у мен поредица от състояние на необикновена реалност. Главната черта на тези състояния, що се отнася до това, което Дон Хуан навярно правеше, беше едно състояние на несъответствие. Това, което възприемах в тези състояния на изменено съзнаване, беше непонятно и невъзможно за обяснение с езика на обичайния всекидневен начин на разбиране на света. С други думи, Състоянието на несъответствие правеше неуместен моя възглед за света. Дон Хуан използваше това положение на несъответствие в състоянията на необикновена реалност, за да въведе поредица от нови понятийни единици. Понятийни единици бяха всички отделни елементи, които се отнасяха до знанието, което Дон Хуан се стремеше да ми предаде. Нареко ги понятийни единици защото те бяха основния конгломерат от сетивни данни и техните обяснения, върху който се изграждаше по-сложно значение. Пример за такава единица е начинът, по който бе разбиран психологическият ефект от психотропната смес. Тя предизвика скованост и загуба на двигателен контрол, което в системата на Дон Хуан беше обяснено като действие, извършено от дима, който в този случай е съюзникът, за да премести тялото на практикуващия. Понятийните единици бяха групирани по специфичен начин в отделни блокове, всеки от който оформяше това, което съм нарекал сетивно обяснение. Очевидно трябва да има безкрайно много възможни сетивни обяснения, отнасящи се до магията, които един магиосник следва да се научи да дава. В нашия всекидневен живот ние се сблъскваме с безкрай сетивни обяснения, отнасящи се до него. Един прост пример може да бъде станалото вече несъзнателно обяснение, което правим многократно всеки ден на структурата, която наричаме стая. Очевидно е, че сме се научили да обясняваме структурата, която наричаме стая с термина стая. Така думата стая е сетивно обяснение, защото той изисква в момента, в който го правим, да сме осведомени по един или друг начин за всички елементи, които влизат в нейния състав. С други думи, система на сетивно обяснение е процес, възоснова на който един практикуващ е осведомен за всички понятийни единици необходими, за да прави предположения, умозаключения и предсказания за всички ситуации отнасящи се до неговата дейност. Под практикуващ Имам предвид участник, който има достатъчно знание за всички или почти всички понятийни единици, включени в неговата лична система на сетивно обяснение. Дон Хуан е практикуващ, т.е. той е магиосник, който знае всички стъпки в своето магиосничество. Като практикуващ, той се опитваше да направи своята система на сетивно обяснение достъпна за мен. В случая тази достъпност беше еквивалентна на процес на ресоциализация, в който се учат нови начини за обяснение на възприеманите факти. Аз бях чужденецът, този, на когото липсва способността да прави разумни и подходящи обяснения на понятийните единици, характерни за магиосничеството. Задачата на Дон Хуан като практикуващ, който прави системата си достъпна за мен, беше да разруши особената сигурност, която споделям с всеки друг. Сигурността, че нашите възгледи за света, основани на здравия разум, са окончателни. Чрез използването на психотропни растения и чрез добре насочвани контакти между чуждата система и мен, той успя да ми покаже, че моят възглед за света не може да бъде окончателен, защото е само едно обяснение. Неясният феномен, който наричаме магия за американските индианци, може би от хиляди години, е сериозна истина практика сравнима с тази на нашата наука. Трудността ни в разбирането й, без съмнение, идва от чуждите понятийни единици, с които тя борави. Дон Хуан веднъж ми беше казал, че човекът на знанието има пристрастие. Помолих го да поясни това твърдение. Моето пристрастие е да виждам, каза той. Какво искаш да кажеш с това? Обичам да виждам, каза той. Защото само виждайки, човекът на знанието може да знае. Какви неща виждаш, Виждам всичко, но и аз виждам всичко, а не съм човек на знанието. Не, ти не виждаш. Мисля, че виждам. Казвам ти, че не виждаш. Кое те кара да говориш така, Дон Хуан? Ти гледаш само повърхността на нещата. Искаш да кажеш, че всеки човек на знанието всъщност прозира във всичко, което гледа? Не, не това искам да кажа. Казах, че човекът на знанието има свои собствени пристрастия. Моето е просто да виждам и да знам. Другите правят други неща. Какви други неща, например? Вземи сакатека. Той е човек на знанието и неговото пристрастие е танцуването. Така че той танцува и знае. Ели пристрастието на човека на знанието нещо, което той прави, за да знае? Да, това с вярно. Но как може танцуването да помага на сакатека да знае? Човек може да каже, че сакатека танцува с всичко, което има. Той танцува ли така, както аз танцувам? Искам да кажа като самото танцуване, да кажем, че той танцува така, както аз виждам, и не така, както ти можеш да танцуваш. А вижда ли и той така, както ти виждаш? Да, но той и танцува. Как танцува сакатека? Трудно е да се обясни това. Той е един особен начин на танцуване, което той извършва, когато иска да знае. Но всичко, което мога да кажа за това, е, че ако не разбираш пътищата на човека, кой знае, не е възможно да говорим за танцуването или виждането. Виждал ли си го да извършва своя танц? Да. Но не е възможно всеки, който гледа неговото танцуване, да види, че това е неговият особен начин на знаене. Познавах се катека или поне знаех кой е той. Бяхме се срещали и веднъж му бях купил бира. Беше много любезен и ми каза да се чувствам поканен да се отбия в къщата му винаги, когато пожелая. Известно време ме занимаваше идеята да го посетя, но не казах на Дон Хуан. След обеда на 14 май 1962 година се качих с колата до къщата на Сакатека. Той ме беше опътил как да стигна до там и не ми беше трудно да я намеря. Беше на ъгъл и оградена от всякъде. Портата беше затворена. Обиколих, за да видя дали бих могъл да надзърна в къщата. Изглеждаше изоставена. Дон Елиас извиках силно пилетата се изплашиха и се разбягаха, коткодякайки яростно. Малко куче се приближи до оградата. Очаквах да ме лае, но то просто седна там, гледайки ме. Отново извиках и пилетата отговориха с нов изблик на коткодякане. Една стара жена излезе от къщата. Помолих я да извика Дон Елиас. Той не е тук, каза тя. Къде мога да го намеря? В полето. Къде в полето? Не знам. Ела пак късно следобед. Той ще бъде тук към пет. Вие съпругата на Дон Елиас ли сте? Да. Аз съм съпругата му. Каза тя и се усмихна. Опитах се да я разпитам за сакатека, но тя се извини и каза, че не говори добре испански. Качих се в колата и потеглих. Върнах се до къщата към 6 час. Приближих се с колата до вратата и извиках името на сакатека. Този път от къщата излезе той. Включих магнетофона си, който в кафявия си кожен кълъв изглеждаше като фотоапарат, висящ на рамото ми. Той изглежда ме позна. О, ти ли си? Каза той с усмивка. Как е Хуан? Чудесно. А как си ти, Дон Елиас? Не ми отговори. Изглеждаше нервен. Външно беше много сдържан, но усетих, че е неспокоен. Хуан ли те изпрати тук с някаква поръчка? Не. Дойдох сам. За какво дявол да го вземе? Въпросът му като че издаваше много искрена изненада. Просто исках да говоря с тебе. Казах аз надеждата, че твърдението ми звучи най-непреднамерено. Дон Хуан ми е разказвал удивителни неща за тебе, бях заинтригуван. И исках да ти задам няколко въпроса. Сакатека стоеше пред мен. Тялото му беше слабо, но жилаво. Носеше панталони и риза в цвят, каки. Очите му бяха полузатворени. Сякаш му се спеше или може би беше пиян. Остата му беше леко отворена, а долната му устна провиснала. Забелязах, че диша дълбоко и като че ли почти хърка. Помислих си, че без съмнение Сакатека се е нарязал до козирката. Но тази мисъл явно беше неуместна, защото само преди няколко минути, когато излезе от къщата си, той беше много чевръст и с ясно съзнание за моето присъствие. За какво искаш да говориш? Каза той накрая. Гласът му беше изморен, като че ли думите му се влачеха една след друга почувствах се много притеснен. Умората му сякаш ме беше заразила и ме придърпваше. Нищо особено, отговорих. Просто дойдох да си побъбре приятелски с тебе. Ти веднъж ме покани да дойда в къщата ти. Да, поканих те. Но сега не е същото. Защо не е същото? Не говориш ли с Хуан? Говоря. Тогава какво искаш от мене? Помислих, че бих могъл да ти задам няколко въпроса. Питай Хуан. Нали той те учи? Учи ме, но по същия начин бих искал да питам и тебе за това, на което той ме учи, и да чуя мнението ти. Така ще мога по-добре да разбера какво да правя. Защо искаш да направиш това? Нямаш ли доверие на Хуан? Имам. Тогава защо не помолиш Него да ти каже това, което искаш да знаеш? Питам го. И той ми казва. Но ако и ти можеш да ми кажеш за това, на което ме учи Дон Хуан, може би ще разбера по-добре. Хуан може да ти каже всичко. Само той може да направи това. Не разбираш ли? Разбирам. Но все пак бих искал да говоря с хора като теб, Дон Елиас. Човек не всеки ден може да срещне човек на знанието. Хуан е човек на знанието. Знам това. Тогава защо говориш с мене? Казах, че дойдох да се сприятелим. Не. Този път при тебе има нещо друго. Исках да се обясня, но всичко, което можах да направя, беше да мънкам несвързано. Сакатека не каза нищо. Изглежда слушаше внимателно. Очите му пак бяха полузатворени, но аз усетих, че се взира в мене. Кимаше почти незабележимо. След това клепачите му се отвориха и аз видях очите му, като че ли гледаше отвъд мене. Той неочаквано тропна по пода с върха на десния си крак, точно зад лявата си пета. Краката му бяха леко сгънати. Ръцете му бяха отпуснати край тялото. Тогава той повдигна дясната. Ръката му беше разтворена с длан, обърната перпендикулярно на земята. Пръстите му бяха разтворени и ме сочеха. Той поклати ръката си два пъти, преди да я поднесе до нивото на лицето ми. Задържа я за момент в тази поза, а след това ми каза няколко думи. Гласът му беше много ясен, но думите се влачеха. След миг той отпусна ръката си до тялото и остана неподвижен, заемайки странна поза. Стоеше изправен на палеца на левия си крак десният му крак беше кръстосан зад петата на левия и той леко и ритмично почукваше пода с върха му. Усетих с нищо неоправдано опасение, един вид безпокойство. Мислите ми сякаш се разпаднаха. Мислех несвързани, безсмислени неща, които нямаха нищо общо с това, което ставаше. Установих своя дискомфорт и се опитах да насоча мислите си отново към конкретната ситуация, но въпреки огромното си усилие, не можах като че ли някаква сила ми пречеше да се концентрирам и да мисля адекватни неща. Сакатека не каза дума и аз не знаех какво друго да кажа или направя. Твърде автоматично се обърнах и си тръгнах. По-късно се почувствах задължен да кажа на Дон Хуан за срещата си с Сакатека. Дон Хуан се заля от смях. Какво всъщност се случи там? Попитах аз. Сакатека е танцувал, каза Дон Хуан. Той те е видял, след това е танцувал. Какво направи той с мене? Беше ми много студено замаяно. Той очевидно не те е харесал и те е спрял, подхвърляйки ти парола. Как е могъл да го направи? Възкликнах невярвайки. Много просто. Той те е спрял с волята си. Какво каза? Той те е спрял с волята си. Обяснението не беше достатъчно. Твърденията му ми звучаха като безсмислици. Опитах да разпитвам още. Но той не можа да обясни случката удовлетворително за мен. Очевидно е, че тази или която и да било случка, Станала в рамките на тази чужда система на сетивно обяснение, би могла да бъде обяснена и разбрана само с езика на понятийните единици, присъщи за системата. Следователно, този труд е репортаж и трябва да бъде четен като репортаж. Системата, която съм записал, за мен беше неразбираема. Затова да претендирам за нещо друго, освен за нейното предаване, би било заблуждение и наглост. В това отношение, аз съм възприел феноменологичния метод и съм се стремил да боравя с магиосничеството, само като се явления, които ми се предоставяха. Аз, като възприемащ, съм записал това, което съм възприел, като в момента на записването съм се старал да се въздържам от преценка. Първа част. Приготовленията за виждане. Едно. 2 април 1968. Дон Хуан ме погледна за миг, но не изглеждаше никак изненадан, че ме вижда, макар да бяха изминали повече от две години, откакто го бях посетил за последен път. Той сложи ръка на рамото ми, усмихна се леко и каза, че съм се променил, че надебелявам и се отпускам. Бях му донесъл екземпляр от книгата си. Без никакви встъпления я извадих от куфара си и му я подадох. Това е книга за тебе, Дон Хуан, казах аз. Той я взе и прелисти страниците, като че бяха колода карти хареса му зеления цвят на обложката и дебелината на книгата. Опипа я с длани, обърна я два пъти и след това ми я подаде. Усетих величав прилив на гордост. Искам да я задържиш, казах. Той поклати глава с тих смях. По-добре да не го правя, каза той, а после добави с широка усмивка. Знаеш какво правим с хартията ние в Мексико. Засмях се. Чувството му за хумор ми се стори чудесно. Седяхме на една пейка в парка на малък град в планинската част на Централно Мексико. Нямаше абсолютно никакъв начин да го уведомя за намерението си да го посетя, но бях сигурен, че ще го намеря. Така и стана. Бях чакал в този град съвсем малко преди Дон Хуан да слезе от планините, когато го намерих на пазара на Сергията на един от неговите приятели. Дон Хуан ми каза, между другото, че съм дошъл тъкмо на време, за да го върна в Сунора и ние седнахме в парка да чакаме един негов приятел, индианец от племето Масате, с когото той живееше. Чакахме около три часа. Говорихме за различни незначителни неща и към края на деня, точно преди да дойде приятелят му, аз му разказах няколко случки, на които бях станал свидетел преди броени дни. По време на пътуването ми към него колата ми се повреди в покрайнините на един град и аз трябваше да остана в него три дни – докато я оправят. Срещу автосервиза имаше мотел, но тъй като покрайнините на градовете винаги ме подтискат, аз се настаних в модерен осемъетажен хотел в центъра на града. Пиколото ми каза, че в хотела има ресторант, и когато слязох да се нахраня, видях, че има маси навън на тротуара. Подреждането, разположено на уличния ъгъл, под няколко ниски тухлени арки, в модерен стил, беше доста хубаво. Навън беше хладно и имаше празни маси но аз предпочетох да седна в задухата на закрито. При влизането си бях забелязал, че група ваксаджийчета седяха на тротуара пред ресторанта и бях сигурен, че щяха да ми досаждат, ако бях заел една от външните маси. От мястото си можех да виждам групата момчета през прозореца. Двама млади мъже заеха една маса и момчетата се струпаха около тях, молейки да лъснат обувките им. Младите мъже отказаха и аз бях удивен да видя, че момчетата не настояха, а се върнаха да седнат на тротуара. След малко трима мъже в делови костюми станаха и си тръгнаха, а момчетата изтичаха към масата им и започнаха да ядат остатъците. За някакви секунди чиниите бяха сметени. Същото стана с остатъците на всички други маси. Направи ми впечатление, че децата са твърде дисциплинирани. Ако разлееха вода, те я попиваха с парцалите си за лъскане на обувки. Забелязах също усърдието в техните действия при разчистването. Те изяждаха дори купчетата лед, останали в чашите с вода, и резенчетата лимон от чая, кората и всичко останало. Не изхвърляха абсолютно нищо. За времето, докато стоях в хотела, открих, че между децата и менеджера на ресторанта има споразумение. На момчетата беше разрешено да висят край заведението, за да изкарват малко пари от клиентите, а също им се позволяваше да ядат остатъците, при условие да не досаждат на никого и да не чупят нищо. Бяха всичко 11, вариращи на възраст от 5 до 12 години. Най-големият все пак беше държан на дистанция от другите в групата. Те преднамерено го отлъчваха, като му се подиграваха, припявайки, че вече му е на бола брада и е твърде стар, за да бъде с тях. След като три дни ги гледах да се хвърлят като хищници върху най-оскъдни остатъци, паднах духом и напуснах града с чувството, че няма надежда за тези деца, чийто свят вече е моделиран от тяхната всекидневна борба за трошици. Съжаляваш ли ги? Възкликна Дон Хуан с въпросителен тон. Разбира се, казах аз. Защо? Защото съм загрижен за добруването на ближните си. Те са деца, а техният свят е грозен и ефтин. Чакай, чакай. Как можеш да казваш, че техният свят е грозен и ефтин? Каза Дон Хуан, пародирайки моето твърдение. Смяташ, че си в по-добро положение, така ли? Казах, че смятам, а той ме попита защо. И аз му казах, че в сравнение с света на тези деца, моят е безкрайно по-разнообразен и богат на преживявания и възможности за лично удовлетворение и развитие. Смехът на Дон Хуан беше приятелски и искрен. Каза, че не си давам сметка какво говоря, че няма начин да знам за богатството и възможностите в света на тези деца. Помислих си, че Дон Хуан се и нати. Наистина смятах, че заема противоположната позиция просто за да ме доса. Искрено вярвах, че тези деца нямат и най-мъничък шанс за някакво интелектуално развитие. Помъчих се да поддържам твърдението си още малко, а след това дон Хуан ме попита направо: Не ми ли каза ти веднъж, че по твое мнение най-голямото достижение за човека е да стане човек на знанието? Бях го казал и отново повторих, че по мое мнение да станеш човек на знанието е едно от най-големите интелектуални постижения. Мислиш ли, че твоят много богат свят някога ще ти помогне да станеш човек на знанието? Попита Дон Хуан с лек сарказъм. Не отговорих, а той пак изрече същия въпрос по друг начин. Нещо, което аз винаги правя с него, когато мисля, че не ме разбира. С други думи, каза той с широка усмивка, очевидно осъзнавайки, че аз разбирам неговия номер. Могат ли твоите свобода и възможности да ти помогнат да станеш човек на знанието? Не, казах аз натъртено. Тогава как можеш да съжаляваш тези деца? Каза той сериозно. Всяко от тях може да стане човек на знанието. Всички хора на знанието, които познавам, са били хлапета като тези, които си видял да ядат остатъци и да облизват масите. Аргументът на Дон Хуан ме накара да почувствам неудобство. Аз не съжалявах тези непривилегировани деца за това, че нямат достатъчно храна, а защото от моя гледна точка техният свят вече ги е осъдил на интелектуална недостатъчност. А от гледна точка на Дон Хуан, всяко от тях би могло да постигне това, което смятах за есенция на интелектуалното постижение на човека да стане човек на знанието. Основанието ми да ги съжалявам беше неуместно може би си прав, казах аз. Но как може човек да избегне желанието, искреното желание да помага на ближните си? Как мислиш, че може да им помогне човек, облегчавайки техния товар? Най-малкото, което човек може да направи за ближните си, е да се опита да ги промени. Ти самият си въвлечен в това. Така ли е? Не. Не съм. Не знам какво да променя или защо да променям нещо в ближните си. А аз, Дон Хуан, не ме ли учиш, за да се променя? Не, не се опитвам да те променям. Може и някой ден да станеш човек на знанието. Няма начин да знаем това, но това няма да те промени. Може би някой ден ще можеш да виждаш хората по друг начин и тогава ще разбереш, че няма начин да промениш нещо в тях. Какъв е този друг начин да виждаш хората, Дон Хуан? Хората изглеждат различни, когато виждаш. Малкият дим ще ти помогне да виждаш хората като нишки светлина. Нишки светлина? Да. Нишки като бяла паежина. Много фини лъчи, които циркулират от главата до пъпа. По този начин човек прилича на яйце от циркулиращи нишки. Ръцете и краката му са като сияйна козина, бликаща във всички посоки. Всеки ли изглежда по този начин? Всеки? Освен това, всеки човек е във връзка с всичко останало, макар и не чрез ръцете си, а чрез ноб дълги нишки, които излизат от центъра на неговия корем. Тези нишки свързват човека с окръжаващата го среда. Те поддържат неговия баланс. Те му дават стабилност. Така че, както навярно ще видиш някой ден, човекът е едно сияйно яйце, независимо дали е просяк или крал, и няма начин да промениш нещо. Или по-скоро, какво би могло да се промени в това сияйно яйце? Какво? Две. Посещението ми при Дон Хуан постави началото на нов цикъл. Не ми беше никак трудно отново да се върна към стария модел на наслаждаване на неговия драматизъм, хумор и търпение към мен. Определено почувствах, че трябва да го посещавам по-често. Да не виждам Дон Хуан за мен наистина беше голяма загуба. Освен това, имаше нещо от особен интерес за мен, което исках да обсъдя с него. След като бях завършил книгата си за неговото учение, аз започнах отново да преглеждам бележките, които не бях използвал. Бях съкратил много данни, тъй като придавах особено значение на състоянията на необикновена реалност. Преработвайки старите си записки, дойдох до заключението, че един умел магиосник може да създаде у своя чирак най-специфичен обхват на възприятие чрез обикновено манипулиране на социални роли. Целият ми аргумент за природата на тези манипулативни процедури почиваше на предположението, че е нужен водач, който да създаде необходимия обхват на възприятие. Като пример за анализ, взех магиосническите събирания с Пейот. Твърдях, че при тези срещи магиосниците достигаха до съгласие за природата на реалността, без открита обмяна на думи или знаци. И аз заключих, че участниците използват един много сложен код, за да достигнат до такова съгласие. Бях построил сложна система, за да обясня кода и процедурите, тъй, че се върнах при Дон Хуан, за да го попитам за личното му мнение и да го помоля за съвет относно моята работа. 21 май 1968, по време на пътуването ми към Дон Хуан, не се случи нищо необичайно. Температурата в пустинята беше над 100 градуса по Фаренхайн и беше доста неприятно. Късно след обеда горещината понамаля и по времето, когато пристигнах в къщата му, духаше хладен ветрец. Не бях много изморен, тъй че седнахме в стаята му и заговорихме. Беше ми удобно и спокойно и ние говорихме часове, не беше разговор, който държа да запиша. Не се опитвах наистина да придам дълбок смисъл или да извлека големи изводи. Говорихме за времето за посевите, за неговия внук, за индианците и яки, за мексиканското правителство. Казах на Дон Хуан, колко ме радва прелесното усещане да разговарям в тъмното. Той каза, че твърдението ми съответства на приказливата ми природа, че е лесно да ми се харесва бъбренето в тъмнината, защото единственото което бих могъл да правя в този момент, е да говоря докато седя. Възразих, че това, което ме радва, е нещо повече от простото действие говорене. Казах, че ме привлича меката топлина в тъмнината около нас. Той ме попита какво правя от дома, когато е тъмно. Казах, че неизменно паля лампите или излизам на осветените улици, докато стане време за сън. О, каза той, не вярвайки. Мислех, че си се научил да използваш тъмнината. За какво може да се използва? Попитах аз. Той каза, че тъмнината, която нарече тъмнината на деня, е най-доброто време да виждаш. Той наблегна на думата виждаш с особена интонация. Исках да разбера какво има предвид, но той каза, че е твърде късно да се впуска в това. 22 май 1968, веднага щом се събудих на сутринта, без никакви встъпления, казах на Дон Хуан, че съм построил система за обясняване на това, което се случва на едно събиране с пейот митоте. Взех бележките си и му прочетох това, което бях направил. Той слушаше търпеливо, докато се мъчих да осветля своята схемичка. Казах, че смятам, че е необходим прикрит водач, който да подсказва на участниците, така че те да стигнат до някакво уместно съгласие. Отбелязах, че хората посещават митоте, за да търсят присъствието на мескалито. И неговите уроци за правилния начин на живот, и че тези хора никога не си разменят дума или жест. Но все пак се съгласяват за присъствието на мескалито и неговия специфичен урок. Поне това беше което те изглежда правеха на тези митоте, на които аз бях присъствал. Те се съгласяваха, че мескалито се е появил на всеки по-отделно и му е дал урок. В моето лично преживяване аз открих, че формата на личното посещение на мескалито и последвалият го урок, бяха поразително еднородни, макар и видоизменени при всеки човек. Не можех да обясня тази еднородност по никакъв друг начин, освен като резултат на прикрита и сложна система на подсказване. Трябваха ми близо три часа да прочета и обясня на Дон Хуан схемата, която бях построил. Завърших с молба да ми каже със свои думи какви са точните процедури за достигане на съгласие. Когато свърших, той се намръщи помислих, че навярно е намерил обясненията ми предизвикателни. Изглеждаше потънал в дълбок размисъл. След благоразумно мълчание го попитах какво мисли за моята идея. Въпросът ми тутък си промени гримасата му в усмивка, а след това в бурен смях. Аз също се опитах да се засмея и нервно го попитах какво е толкова смешно. Ти си побъркан. Възкликна той. Защо трябва някой да си дава труда да подсказва в такъв важен момент като митоте, Смяташ ли, че човек изобщо си играе с мескалито? За миг помислих, че се измъква. Той всъщност не отговаряше на моя въпрос. Защо ще подсказва някой? Заинати се Дон Хуан. Ти си бил на Митоте. Би трябвало да знаеш, че никой не ти е казвал как да се чувстваш или какво да правиш. Никой, освен самия мескалито. Настоях, че подобно обяснение не е приемливо и отново го помолих да ми каже как се достига до съгласие знам защо си дошъл, каза Дон Хуан с тайнствен глас. Не мога да ти помогна в твоето усилие, защото няма система за подсказване. Но как могат всички тези хора да се съгласят за присъствието на мескалито? Съгласяват се, защото виждат, каза Дон Хуан драматично, а след това неочаквано рече. Защо не посетиш друго митоте, за да видиш сам? Усетих, че това е капан. Не казах нищо и прибрах бележките си. Той не настоя. Малко по-късно, той ме помоли да го откарам до къщата на един от приятелите му. Прекарахме по-голямата част от деня там. По време на разговора, приятелят му Джон ме попита, какво става с интереса ми към пейота. Джон беше осигурил пейотените пъпки за първото ми преживяване преди почти 8 години. Не знаех какво да му кажа. Дон Хуан ми се притече на помощ и каза, че се справям добре. По пъти обратно към къщата на Дон Хуан се почувствах задължен да коментирам въпроса на Джон, и казах, между другото, че повече нямам намерение да уча за пиота, защото това изисква известна смелост, каквато нямам, и че когато съм казал, че се отказвам, наистина съм го мислил. Дон Хуан се усмихна и не каза нищо. Продължих да говоря, докато стигнахме къщата му. Седнахме на празното място пред вратата. Беше топъл и ясен ден, но в късния следобед ветрецът беше достатъчен, за да бъде приятно. Защо трябва толкова да се насилваш? каза изведнъж Дон Хуан. Колко години говориш, че повече не искаш да учиш? Три. Защо си толкова упорит? Имам чувството, че те предавам, Дон Хуан. Ето защо. Струва ми се. Винаги говоря за това. Ти не ме предаваш. Аз ти измених. Избягах. Чувствам, че съм победен. Правиш това, което можеш. Освен това, още не си победен. Това, на което трябва да те науча, е много трудно. Аз, например, го намирах дори по-трудно, отколкото ти. Но ти си продължил, Дон Хуан. Моят случай е различен. Аз се отказах и дойдох да те видя не защото искам да уча, а само защото искам да те помоля да изясниш един момент от моя труд. Дон Хуан ме погледна за миг, а след това отмести поглед. Ти трябва отново да оставиш дима да те води, каза той убедително. Не, Дон Хуан, не мога повече да използвам твоя дим. Мисля, че съм на края на силите си. Ти не си започнал. Много ме е страх. Значи се страхуваш. Не е нещо ново да се страхуваш. Не мисли за своя страх. Мисли за чудесата на виждането. Искрено бих желал да мисля за тези чудеса, но не мога. Когато си помисля за твоя дим, усещам, че ме обгръща някаква тъмнина. Като че ли на земята вече няма никакви хора, никой към който мога да се обърна. Твоят дим ми показа крайната степен на самота, Дон Хуан. Това не е така. Вземи мен, например. Димът е мой съюзник. Но аз не чувствам такава самота. Но ти си различен. Победил си своя страх. Дон Хуан нежно ме потупа по рамото. Ти не се страхуваш, каза той тихо. В гласа му имаше някакво странно обвинение. Лъжа ли за своя страх, Дон Хуан? Не ме интересуват лъжите, каза той строго. Интересуваме нещо друго. Причината да не искаш да учиш не е в твоя страх. Има нещо друго. Яростно настоях да ми каже какво е то. Умолявах го, но той не каза нищо. Просто клаташе глава, сякаш не може да повярва, че не го знам. Казах му, че може би това, което ми пречи да уча, е инерцията. Той пожела да узнае значението на думата инерция. Прочетох му от речника си. Тенденция на материята да остане в покой, ако е в покой, или ако се движи, да продължи да се движи в същата посока, освен ако и въздейства някаква външна сила, освен ако и въздейства някаква външна сила, повтори той. Думата, която намери, е горе-долу най-добрата. Вече ти казах, че само един перко може да се заеме с задачата да стане човек на знанието по своя инициатива. Трезво човек трябва да бъде подмамен да го направи. Сигурен съм, че има много хора, които биха се заели с задачата с радост, казах аз. Да, но те не се броят. Те обикновено са откачени. Те са като кратуни, които отвън изглеждат чудесно, но ще протекат в мига, в който окажеш натиск върху тях, в мига, в който ги напълниш с вода. Веднъж трябваше да те подмамя да учиш, точно така, както мене ме подмами моят благодетел. Иначе не би научил толкова много до сега. Може би е време пак да те подмамя. Подмамването, за което говореше, беше един от най-критичните моменти в моето чиракуване. Беше се случило преди години, но в моето съзнание то беше така живо, Сякаш е станало току-що. Веднъж, чрез много изкусни манипулации, Дон Хуан ме натика в пряка и ужасяваща конфронтация с една жена, славеща се като магиосница. Сблъсъкът завърши с дълбока ненавист от нейна страна. Дон Хуан използва моя страх от жената за мотивация да продължа чиракуването си, твърдейки, че трябва да уча още магиосничество, за да се предпазвам от нейните магически атаки. Крайните резултати от неговото подманване бяха така убедителни, защото аз искрено повярвах, че нямам друг изход, освен да науча колкото се може повече, ако искам да остана жив. Ако имаш намерение отново да ме изплашиш с тази жена, аз просто вече няма да се върна, казах аз. Смехът на Дон Хуан беше много радостен. Не се безпокой, каза той успокоително. Номерата с страха вече няма да минат при тебе. Теб вече не те е страх, но ако е необходимо, Можеш да бъдеш подмамен, където и да си. За тази цел не е нужно да бъдеш наблизо. Той сложи ръце зад главата си и легна да спи. Аз работих върху бележките си, докато той се събуди след два часа. Вече беше почти тъмно. Виждайки, че пиша, той седна с изправен гръб и с усмивка ме попита дали съм успял да отпиша проблема си. 23 май 1968 говорехме за Лаксака. Казах на Дон Хуан, че веднъж бях пристигнал в града в пазарен ден, когато множество индианци от цялата област се струпват в града да продават храна и всякакви джунджурии. Отбелязах, че особено ме заинтересува един човек, който продаваше лечебни растения. Той носеше дървена табла, на която бяха подредени много бурканчета с сухи стрити растения. Стоеше в средата на улицата и държеше едно бурканче, крещейки много особен напев. Тук нося завъшки, комари, бълхи и мухи, а също за крави, кобили, кози и свини, тук имам за всички човешки телесни беди – заушка, подагра, ревматизъм и шарка. Тук нося за чер дроп, сърце, стомах, слабини. Елате сам, господа, госпожи. Тук нося за въшки, комари, бълхи и мухи. Бях го слушал дълго време. Неговият маниер се състоеше от изброяване на дълъг списък човешки болести, за които твърдеше, че има лек способът, който използваше за да придаде ритъм на напева си, беше да направи пауза след назоваване на група от четири компонента. Дон Хуан каза, че като млад също продавал билки на пазара в Лаксака. Каза, че още помни търговските си поткани и ми ги издекламира на висок глас. Каза, че с приятеля си Висенте правили отвари. Тези отвари наистина бяха хубави, каза Дон Хуан. Приятелят ми Висенте извличаше много екстракти от растения. Казах на Дон Хуан – че веднъж по време на моите пътувания до Мексико бях срещнал приятеля му Висенте. Дон Хуан изглеждаше очуден и пожела да узнае повече. По това време шофирах през Доранго и си спомних, че веднъж Дон Хуан ми беше казал, че трябва да посетя неговия приятел, който живее тук. Потърсих го, намерих го и поговорихме малко. Преди да си тръгна, той ми подаде турбичка с няколко растения и ми даде ред указания за пресаждане на едното от тях. По пътя си за град Агуас Калиентес спрях. Уверих се, че наоколо няма хора. Поне 10 минути оглеждах пътя и околността. Не се виждаха никакви къщи. Нито добитък пасеше край пътя. Спрях на върха на малък хълм, откъдето можех да видя пътя пред и зад себе си. Той беше запустял и в двете посоки, докъдето ми виждаха очите. Изчаках няколко минути, за да се ориентирам и да си припомня указанията на Дон Висенте. Взех едно от растенията, отидох в едно, както совополе от източната страна на пътя, и го посадих, както ми беше поръчал Дон Висенте. В себе си имах бутилка минерална вода, с която възнамерявах да полея растението. Опитах се да я отворя, бутайки капачката с малката желязна пръчка, която бях използвал за копаене, но бутилката се пръсна, а едно стъкълце резна горната ми устна и ми потече кръв върнах се в колата си да взема друга бутилка минерална вода. Докато я е вадех от пътната си чанта, един човек, каращ фургон, Volkswagen, спря и ме попита имам ли нужда от помощ. Казах, че всичко е наред и той потегли. Върнах се да полея растението, а след това се запътих обратно към колата. Когато бях, може би, на 100 фута, чух някакви гласове. Забързах надолу по склона към магистралата и намерих трима мексиканци до колата си. Двама мъже и една жена единият от мъжете седеше на предната броня. Беше навярно към 40 годишен, среден на ръст, с черна къдрава коса. На гърба си носеше вързоп и беше облечен в стари памучни панталони и износена розовееща риза. Обувките му бяха развързани и навярно твърде големи за краката му. Изглеждаха развлачени и неудобни. Той се потеше обилно. Другият мъж стоеше на около 20 фута от колата. Той беше дребен и по-нисък от първия – а косата му беше права и сресана назад. Носеше по-малък вързоб и беше по-стар, може би към 50-те. Дрехите му бяха в по-добро състояние. Беше с тъмно синьо сако, светло-сини памучни панталони и черни обувки. Той изобщо не се потеше, а изглеждаше резервиран, незаинтересован. Жената също изглеждаше над 40-те. Беше дебела и с много тъмна кожа. Носеше черна пола, бял половер и черни заострени обувки. Не носеше вързоп, но държеше портативен транзистор. Изглеждаше много изморена и лицето й беше покрито с капчици пот. Когато се приближих до тях, по-младият мъж и жената ме заговориха. Искаха да ги закарам. Казах им, че в колата ми няма никакво място. Показах им, че задната седалка е натоварена до краен предел и няма място. Мъжът предложи да карам бавно, а те да пътуват, разположени на задната броня или легнали на предната. Реших, че идеята е абсурдна. В молбата им обаче имаше такава настойчивост, че се почувствах много тъжен и неспокоен. Дадох им малко пари за автобуса. По-младият мъж взе банкнотите и ми благодари, но по-възрастният презрително обърна гръб. Аз искам превоз, каза той. Парите не ме интересуват. След това се обърна към мен. Не можеш ли да ни дадеш малко храна или вода? Попита той наистина нямах какво да им дам. Те постояха още миг, гледайки ме, а след това потеглиха. Влязох в колата и се опитах да я запаля. Горещината беше много силна и моторът сякаш се задавеше. Като чу как стартерът се мъчи, по-младият мъж спря. Върна се и застана зад колата, за да я бута. Усетих ужасен страх. Наистина отчаяно се задъхвах. Накрая моторът запали и аз рязко потеглих. След като приключих разказа си, Дон Хуан дълго остана замислен. Защо не си ми казал това до сега? каза той, без да ме гледа. Не знаех какво да кажа. Вдигнах рамене и отговорих, че никога не съм мислил, че това е важно. Дяволски важно е, каза той. Висенте е първокласен магиосник. Той ти е дал да посадиш нещо, защото си е имал причини. И ако си срещнал трима души, които сякаш са изникнали от никъде веднага, след като си го посадил, за това също има причина но само глупак като тебе може да пренебрегне случката и да реши, че не е важна. Той пожела да узнае какво точно беше станало, когато посетих Дон Висенте. Казах му, че шофирах през града и минах покрай пазара. Тогава ми хрумна да потърся Дон Висенте. Отидох на пазара и се насочих към участъка за лечебни растения. Там имаше три штанда един до друг, но те бяха заети от три дебели жени. Отидох до края на пътеката и затъгъла открих друг штанд. Там видях слаб, дребен белокос човек. В този момент той продаваше кафе с на една жена. Изчаках да остане сам и го попитах дали познава Висенте Медрано. Той ме погледна, без да отговори. Какво искаш от този Висенте Медрано? Каза той накрая. Казах му, че съм дошъл да го посетя от името на един негов приятел и казах името на Дон Хуан. Старецът ме погледна за миг, а след това каза, че той е Висенте Медрано и е на моите услуги. Поканиме да седна. Изглеждаше доволен, много спокоен и искрено мил. Казах му за приятелството си с Дон Хуан. Усетих как веднага ни свързва взаимна симпатия. Той ми каза, че познава дон Хуан от времето, когато годините им са започнали с двойка. Думите му за дон Хуан бяха само хвалебствени. Към края на нашия разговор той каза с трептящ глас. Хуан е истински човек на знанието. Аз самият за кратко време живях с силите на растенията. Винаги са ме интересували лечебните им свойства. Дори съм събирал ботанически книги, които едва напоследък продадох. Той замълча за миг. Два пъти по три брадата си. Сякаш търсеше точната дума. Можеш да кажеш, че съм само човек на лиричното знание, каза той. Не съм като Хуан, моят индиански брат. Дон Висенте отново замълча. Очите му бяха стъклени и се взираха в земята отляво на мен. След това той се обърна към мен, и каза почти шепнешком: О, колко високо се рее моят индиански брат! Дон Висенте стана. Изглежда разговорът ни беше приключил. Ако някой друг беше направил изявлението за индианския брат, щях да го взема за ефтино клише. Тонът на Дон Висенте обаче беше толкова искрен, а очите му така ясни, че той ме очарова с образа на индианския си брат, реещ се така високо. И аз вярвах, че той мисли това, което казва. Лирично знание, виж ми окото! Възкликна Дон Хуан, след като му разправих цялата история. Висенте е брухо. Защо отиде да го видиш? Припомних му, че той самият ме беше помолил да посетя Дон Висенте. Това е абсурд, възкликна той драматично. Казах ти, че един ден, когато знаеш как да виждаш, трябва да посетиш моя приятел Висенте. Това е което казах. Очевидно не си ме слушал възразих, че не намирам нищо лошо в това, че съм се срещнал с Дон Висенте, че съм очарован от държанието и любезността му. Дон Хуан завъртя глава и в полушеговит тон изразил задачението си от това, което нарече мой смайващ късмет. Каза, че посещението ми при Дон Висенте е като да отидеш в бърлогата на лъв, въоръжен свейка. Дон Хуан изглеждаше развълнуван, но аз не виждах причината за неговото безпокойство. Дон Висенте беше прекрасен човек. Изглеждаше толкова крехък. Странно натрапчивите му очи му придаваха почти безплътен вид. Попитах дон Хуан, как може един прекрасен човек като него да бъде опасен. Ти си пълен глупак, каза той, и погледна сурово за миг. Той няма да ти причини вреда сам, но знанието е сила и веднъж поел по пътя на знанието, човек вече не е отговорен за това, което може да се случи на онези, които влязат в контакт с него. Ти трябваше да го посетиш, когато знаеш достатъчно, за да се защитаваш. Не от него, а от силата, която той самият е обоздал и която, между другото, не е негова или пък на някой друг. Като е чул, че си мой приятел, Висенте е заключил, че знаеш как да се предпазваш и ти е направил дар. Той очевидно те е харесал и ти е направил огромен дар, който ти си захвърлил. Колко жалко! 24 май 1968 цял ден досаждах на Дон Хуан да ми каже за дара на Дон Висенте. Неколкократно отбелязвах, че той трябва да отчита нашите различия. Това, което за него се подразбира от само себе си, за мен може да бъде напълно неразбираемо. Колко растения ти даде? Попита той накрая. Казах, че са били четири, макар че всъщност не можех да си спомня. След това Дон Хуан пожела да узнае точно какво се беше случило, след като срещнах Дон Висенте и преди да спра край пътя но аз не можех да си спомня нито едното, нито другото. Броят на растенията е важен, както и редът на събитията, каза той. Как мога аз да кажа какъв е бил дарът, след като ти не помниш какво се е случило? Помъчих се да си представя последователността на събитията, но безуспешно. Ако си спомниш всичко, което се е случило, каза той. Ще мога поне да ти кажа как си захвърлил дара се. Дон Хуан изглеждаше много обезпокоен. Той нетърпеливо ме подканяше да си спомня, но паметта ми беше едно почти напълно бяло петно. В какво мислиш, че сгреших, Дон Хуан? Казах аз просто, за да продължа разговора. Във всичко. Но аз буквално следвах указанията на Дон Висенте. И какво? Не разбираш ли, че е било безсмислено да следваш указанията му? Защо? Защото тези указания са били предназначени за някой, който може да вижда, а не за идиот, който е отървал кожата си по чиста случайност. Ти си отишъл да видиш Висенте без подготовка. Той те е харесал и ти е дал дар. А този дар лесно е можел да струва живота ти. Но защо той ми е дал нещо толкова сериозно? Ако е магиосник, той би трябвало да знае, че аз не знам нищо. Не, той не би могъл да види това. Ти изглеждаш така, като че ли знаеш, но всъщност не знаеш много. Казах, че съм искрено убеден, че никога не съм се представял в невярна светлина, поне не нарочно. Нямах предвид това, каза той. Ако се беше надувал, Висенте щеше да те прозре. Това е нещо по-лошо от надуване. Когато те виждам, ти изглеждаш така, сякаш знаеш много, но аз самият знам, че не е така. Какво изглежда, че знам, Дон Хуан? Тайни на силата, разбира се. Знание на Брухо. Затова, когато Висенте те е видял, ти е направил дар а ти си постъпил с него така, както постъпва едно куче с храната, когато коремът му е пълен. Когато не иска да яде повече, кучето пикае върху храната, така че други кучета да не я ядат. Това си направил с дара. Сега ние никога няма да узнаем какво е станало всъщност. Прахосал си много. Каква загуба? Той мълча известно време. След това вдигна рамене и се усмихна. Безполезно е да се оплакваме, каза той. Но е трудно да не го правим. Дарове на силата се появяват така рядко в човешкия живот. Те са уникални и скъпоценни. Вземи мен, например. Никой никога не ми е правил такъв дар. Малцина, доколкото знам, някога са го имали. Срамота е да се прахоса нещо толкова уникално. Разбирам какво искаш да кажеш, Дон Хуан, казах аз. Има ли нещо, което мога да направя, за да спася този дар? Той се засмя и няколко пъти повтори: Да спася този дар. Добре звучи каза той. Харесва ми, но човек не може да направи нищо, за да спаси твое дар. 25 май 1968, Дон Хуан посвети почти цялото си време днес да ме учи как да стъкмявам капани за малки животни. Почти цяла сутрин рязахме и чистихме клони. В главата си имах много въпроси. Трябваше да говоря с него, докато работехме, но той се пошегува, че от двама ни само аз мога да движа едновременно устата и ръцете си. Накрая седнахме да си починем и аз изтърсих въпроса: Какво е да виждаш, Дон Хуан? Трябва да се научиш да виждаш, за да разбереш това. Не мога да ти кажа. Това тайна ли е, която не бива да знам? Не, просто аз не мога да ти го опиша. Защо? Няма да го разбереш. Пробвай ме, Дон Хуан. Може би ще го разбера. Не, трябва да го направиш ти самият. Веднъж като се научиш, можеш да видиш всяко едно нещо в света по различен начин. В такъв случай, Дон Хуан, ти не виждаш вече света по обикновения начин. Виждам по двата начина. Когато искам да гледам света, аз го виждам по начина, по който го виждаш ти. А когато искам да го видя, гледам го по начина, който знам и го възприемам по различен начин. Изглеждат ли нещата постоянно същите всеки път, когато ги виждаш? Нещата не се променят. Ти променяш начина си на гледане, това е всичко. Искам да кажа, Дон Хуан, че ако виждаш, например, едно и също дърво, остава ли то едно и също всеки път, когато го виждаш? Не, то се променя и все пак е същото. Но ако същото дърво се променя всеки път, когато го виждаш, твоето виждане може да бъде само една иллюзия. Той се засмя и известно време не отговори, но изглеждаше сякаш размишлява. Накрая каза, когато гледаш нещата, ти не ги виждаш. Просто ги гледаш, предполагам, за да се увериш, че нещото е там. Докато не се занимаваш с виждане, нещата много си приличат всеки път, когато ги гледаш. Когато обаче се научиш да виждаш, едно нещо никога не е същото всеки път, когато го виждаш, и все пак е същото. Казах ти, например, че човек е като яйце. Всеки път, когато видя един и същи човек, аз виждам едно яйце, макар че то не е същото яйце. Но ти не можеш да разпознаеш нищо, защото нищо не е същото. Та каква е ползата от ученето да виждаш? Можеш да разграничиш нещата. Можеш да ги видиш какви са наистина. Не виждам ли аз нещата каквито са наистина? Не, твоите очи са се научили само да гледат. Вземи, например, тримата души, които си срещнал, тримата мексиканци. Ти ги описа подробно и дори ми каза какви дрехи са носили. А това само ми доказва, че ти изобщо не си ги видял. Ако можеше да виждаш, ти незабавно щеше да узнаеш, че не са били хора. Не са били хора. Какви са били? Не са били хора. Това е всичко. Но това е невъзможно. Те бяха точно като теб и мен. Не, не са били. Сигурен съм в това. Попитах го дали са били привидения, духове или души на умрели хора. Отговорът му беше, че не знае какво означава привидения, духове и души. Преведох му дефиницията на уебстърския речник на новия свят за привидение предполагаем безплътен дух на мъртъв човек, представен като явяващ се на живите като блед, сенчест призрак, а след това – дефиницията за дух – свръхестествено същество. Особено такова, считано за привидение или за обитаващо определен район, имащо определен добър или зъл характер, той каза, че навярно те могат да бъдат наречени духове, макар че дефиницията, която му прочетох – не била твърде адекватна, за да ги обхване. Те един вид пазители ли са? Попитах. Не, те не пазят нищо. Те надзиратели ли са? Те охраняват лини? Те са сили, нито добри, нито лоши. Просто сили, които един брухо се научава да обоздава. Това съюзниците ли са Дон Хуан? Да, това са съюзниците на един човек на знанието за първи път в 8-те години на нашата връзка Дон, Хуан, се доближи до дефинирането на съюзника. Сигурно го бях молил за това стотици пъти. Той обикновено пренебрегваше моя въпрос, казвайки, че аз знам какво е съюзник и че е глупаво да изрича това, което вече знам. Категоричното изявление на Дон Хуан за природата на съюзника беше новост и аз не можех да устоя да не продължа да го разпитвам. Ти ми каза, че съюзниците са в растенията, казах аз в джимсоновата трева и в гъбите. Никога не съм ти казвал това, каза той с голяма убедителност. Винаги прибързано си правиш собствени заключения, но аз съм ги записал в бележките си, Дон Хуан. Можеш да пишеш каквото искаш, но не ми казвай, че аз съм го казвал. Припомних му, че отначало ми беше казал, че съюзникът на неговия благодетел бил в джимсоновата трева, а неговият собствен съюзник в малкия дим и че по-късно го беше изяснил – казвайки, че съюзникът се съдържа във всяко растение. Не, това не е вярно, каза той намръщен. Моят съюзник е малкият дим, но това не означава, че съюзникът ми е в сместа за пушене или в гъбите или в лулата ми. Те всички трябва да бъдат събрани заедно, за да ме заведат при съюзника и този съюзник аз наричам малък дим по свои си причини. Дон Хуан каза, че тримата души, които бях видял и които той нарече онези, които не са хора, Лоус, Кюн, Ноу, Сенте, всъщност са били съюзниците на Дон Висенте. Припомних му, че беше казал, че разликата между един съюзник и мескалито е, че съюзникът не може да бъде видян, докато човек лесно може да види мескалито. Впуснахме се в дълъг разговор. Каза, че е представил идеята, че един съюзник не може да бъде видян, тъй като той приема всякаква форма. Когато отбелязах, че веднъж той беше казал, че мескалито приема всякаква форма, Дон Хуан прекъсна целият разговор, казвайки, че виждането, за което той говори, не е обикновеното гледане на неща и че объркването ми идва от моята настойчивост да говоря. Часове по-късно самият Дон Хуан отново подхвана въпроса за съюзниците. Бях усетил, че въпросите ми някак си го ядосват, тъй че не го притеснявах повече. В този момент той ми показваше как да правя капан за зайци. Трябваше да държа една дълга пръчка, и да я огъна колкото може повече, така че той да се умее да върже връв около краищата й. Пръчката беше сравнително тънка, но въпреки това изискваше значителна сила, за да се огъне. Главата и ръцете ми трепереха от напрежение, и когато накрая той върза връвта, бях наистина изтощен. Седнахме и започнахме да говорим. Той каза, че за него е очевидно, че аз не мога да разбера нещо, ако не говоря за него, и че няма нищо против въпросите ми и ще ми разкаже за съюзниците. Съюзникът не е в дима, каза той. Димът те отвежда там, където е съюзникът, и когато станеш едно с съюзника, вече не е необходимо някога да пушиш отново. От този момент нататък можеш да призоваваш съюзника си по желание и да го караш да прави всичко, което искаш. Съюзниците не са нито добри, нито зли, а са поставени в услуга на магиосниците за угодни на тях цели. Аз харесвам малкия дим като съюзник, защото той не изисква много от мен. Той е постоянен и честен. Как ти изглежда един съюзник, Дон Хуан? Например, тези трима души, които срещнах и които ми изглеждаха като обикновени хора, на тебе как биха ти изглеждали? Биха ми изглеждали като обикновени хора. Тогава как можеш да ги разграничиш от истинските хора? Истинските хора изглеждат като сияйни яйца, когато ги виждаш. Не хората винаги изглеждат като хора. Това е което имах предвид, когато казах, че не можеш да видиш един съюзник. Съюзниците приемат различни форми. Те изглеждат като кучета, койоти, птици, дори като тръни или като нещо друго. Единствената разлика е, че когато ги видиш, те изглеждат точно като това, което се преструват часа. Всяко нещо има свой собствен начин на съществуване, когато виждаш. Точно както хората изглеждат като яйца, други неща изглеждат като нещо друго но съюзниците могат да бъдат видени само във формата, която приемат. Тази форма е достатъчно добра, за да измами очите, нашите очи. Това е, никога не можеш да измамиш, например, кучето или враната. Защо ще искат да ни изиграят? Мисля, че всички ние сме клоуни. Ние играем сами себе си. Съюзниците просто вземат външния вид на това, което ги обкръжава. И тогава ние ги вземаме за това, което не са. Не са виновни те, че сме научили очите си само да гледат нещата. Не ми е ясна тяхната функция. Дон Хуан. Какво правят съюзниците на света? То е като да попитам какво правят хората на света. Аз наистина не знам. Ние сме тук и това е всичко. И съюзниците са тук като нас. А може би са били тук преди нас. Какво искаш да кажеш с това преди нас? Дон Хуан. Ние хората. Не винаги сме били тук. Имаш предвид тук, в тази страна или тук, на света? По този въпрос се впуснахме в дълъг спор. Дон Хуан каза, че за него съществува само светът, мястото, на което стъпва. Попитах го откъде знае, че не винаги сме били на света. Много просто, каза той. Ние хората знаем много малко за света. Един койот знае много повече от нас. Един койот едва ли някога може да бъде изигран от външността на света. Как става така, че ние ги хващаме и убиваме? Попитах аз. Щом те никога не могат да бъдат изиграни от външността, как става така, че умират толкова лесно? Дон Хуан се взира в мен, докато се притесних. Ние можем да уловим или отровим, или застреляме един койот, каза той. По който и начин да го направим, койотът е лесна плячка за нас, защото не познава човешките машинации. Ако койотът оцелее обаче, може да бъдеш сигурен, че никога вече няма да го хванем. Добрият ловец знае това и никога не поставя капана си два пъти на едно и също място, защото ако койотът умре в капана, всеки койот ще може да види неговата смърт, която се мутае, и затова той ще избягва капана или дори изобщо района, където е поставен. Ние обаче никога не виждаме смъртта която се мотае около мястото, където е умрял някой от ближните ни. Ние можем да подозираме за нея, но никога не я виждаме. Може ли един койот да види съюзник? Разбира се. Как изглежда съюзникът на един койот? Би трябвало да съм койот, за да знам това. Все пак мога да ти кажа, че на враната той изглежда като островърха шапка. Кръгла и широка в основата, завършваща с дълъг, остър връх. Някой от тях светят, но мнозинството са матови и много тежки на вид. Те наподобяват подгизнало парче плат. Те са поличбени форми. Как ти изглеждат, когато ги видиш, Дон Хуан? Вече ти казах. Изглеждат като това, на което се преструват. Вземат всяка форма или размер, които ги устройват. Могат да имат форма на камъче или на планина. Говорят ли те, смеят ли се, вдигат ли някакъв шум? В присъствието на хора се държат като хора, в присъствието на животни се държат като животни. Животните обикновено се страхуват от тях. Ако обаче са свикнали да виждат съюзници, те ги оставят на мира. И ние самите правим нещо подобно. Сред нас има множество съюзници, но ние не ги безпокоим. Тъй като нашите очи могат само да гледат нещата, ние не ги забелязваме. Искаш да кажеш, че някои от хората, които виждам на улицата, не са истински хора? Попитах аз истински същисън от изявлението му. Някои не са, каза той натъртено. Изявлението му ми се стори абсурдно, макар че не можех сериозно да допусна, че Дон Хуан прави подобна бележка чисто и просто заради ефекта. Казах му, че това звучи като научно-фантастична приказва за същества от друга планета. Той каза, че не го интересува как звучи, но някои хора на улицата не са хора. Защо трябва да мислиш, че всеки в движещата се тълпа е човешко същество? попита той с крайно сериозен вид. Наистина не можех да обясня защо, освен че съм привикнал да го вярвам като нещо, на което просто вярвам. Той продължи, казвайки колко обича да гледа шумни места с много хора и как понякога вижда тълпа от хора, които изглеждат като яйца и сред масата от яйцевидни създания съзира някой, който изглежда просто като човек. Много е приятно да се прави това, каза той със смях, или поне за мен неприятно. Обичам да седя в паркове и автогари и да гледам. Понякога мога да съзра един съюзник веднага. В други случаи виждам само истински хора. Веднъж видях двама съюзника, седнали един до друг в автобуса. Това е единственият случай в живота ми, когато видях двама заедно. Това, че видя двамата заедно, имаше ли някакво специално значение за теб? Разбира се. Всичко, което те правят, има значение. Понякога от техните действия един брухо може да извлича своята сила. Дори ако един брухо няма свой собствен съюзник, щом той знае как да вижда, той може да манипулира сила, гледайки действията на съюзниците. Моят благодетел ме научи да правя това и години преди да имам свой собствен съюзник. Аз търсех съюзници сред тълпите хора и всеки път, когато видях такъв, той ме научаваше на нещо. Ти си намерил трима наведнъж. Какъв великолепен урок си прохосал? той не каза нищо повече докато не довършихме сглобяването на капана за зайци. След това се обърна към мен и изведнъж ми каза, сякаш току-що се е сетил, че друго важно нещо за съюзниците е, че ако човек намери двама, те винаги ще са от един вид. Двамата съюзника, които той видял, били мъже. А тъй като аз бях видял двама мъже и една жена, той заключи, че преживяването ми било дори още по-необикновено. Попитах дали съюзниците вземат образа на деца, дали децата са от един или от различен пол? Дали съюзниците вземат образа на хора от различни раси? Дали могат да се преобразяват в семейство от мъж, жена и дете? А накрая го попитах дали някога е виждал съюзник, шофиращ кола или автобус. Дон Хуан изобщо не ми отговаряше. Той се усмихна и ме остави да се изприказвам. Когато чу последния ми въпрос, той избухна в смях. И каза, че не мисля какво питам, че било по-подходящо да попитам дали някога е виждал съюзник да шофира моторно превозно средство. Не искаш да пропуснеш мотоциклетите, нали? Каза той, спала в блясък в очите. Шегата му с моя въпрос ми се стори смешна и сърдечна, и аз се засмях с него. След това той ми обясни, че съюзниците не могат да ръководят или въздействат на нещо директно. Те обаче могат да въздействат на човека по индиректен начин. Дон Хуан каза, че влизането в контакт с един съюзник е опасно, защото той е в състояние да извади наяве най-лошото от човека. Чиракуването е дълго и тежко, каза той. Човек трябва да сведе до минимум всичко ненужно в живота си, за да удържи на удара на такава среща. Дон Хуан каза, че когато неговият благодетел за първи път влязал в контакт с съюзник, бил накаран да се самозапали, от което му останали белези, като че ли го е драла пума. Каза, че лично в неговия случай съюзникът го блъснал в купчина горящи дърва и той малко се изгорил на коляното и плешката, но след време, когато станал едно с съюзника, белезите изчезнали. 3. На 10 юни 1968 г. с Дон Хуан потеглихме на дълго пътешествие, за да участваме в Митоте. Бях чакал тази възможност месеци, макар да не бях съвсем сигурен, че искам да отида. Мислех, че колебанието ми се дължи на моя страх, че на едно събиране с пейот ще трябва да погълна пейот. А аз нямах никакво намерение да го правя. Неколкократно изразих тези чувства пред Дон Хуан. Отначало той търпеливо се смя, но накрая решително заяви, че вече не иска и да чуе за моя страх. За мен едно митоте беше идеалната почва за проверка на схемичката, която бях построил. Преди всичко аз не бях се отказал напълно от идеята, че е необходим прикрит водач на тези събирания, за да осигури съгласие между участниците. Имах чувството, че Дон Хуан беше отхвърлил идеята ми по свои причини, тъй като смяташе, че е по-ефикасно всичко, което става на митоте, да се обяснява с езика на виждането. Мислех, че интересът ми в намирането на подходящо обяснение с мой език не беше в съгласие с това, което той самият искаше да правя. Следователно, той трябваше да отхвърли моето обяснение – както обикновено правеше с всичко, което не съответства на неговата система. Точно преди да потеглим на пътешествието, Дон Хуан облегчи страха ми, че ще трябва да поглъщам пейот, като ми каза, че ще присъствам на събирането, само за да гледам. Почувствах се обнадежден. В този момент бях почти сигурен, че ще разкрия скритата процедура, чрез която участниците стигат до съгласие. Когато тръгнахме, беше късен следобед. Слънцето беше почти на хоризонта усещах го на тила си и ми се прииска да имам жалузи на задното стъкло на колата си. От върха на хълма можех да видя огромната долина. Пътят беше като черна лента, положена на земята, нагоре и надолу по безбройните хълмове. За момент я проследих с очи, а след това започнахме да се спускаме. Тя се простираше право на юг, докато изчезна отвъд верига ниски планини в далечината. Дон Хуан седеше спокойно, гледайки право напред. Дълго време не бяхме си казали нито дума. В колата беше неприятно топло. Бях отворил прозорците, но това не помагаше много, защото денят беше извънредно горещ. Чувствах се много раздразнен и неспокоен. Започнах да се оплаквам от жегата. Дон Хуан се намръщи и ме погледна присмехолно. По това време на годината е горещо в цяло Мексико, каза той. Човек нищо не може да направи. Не го погледнах, но знаех, че той ме гледа колата набра скорост надолу по склона. Неясно видях пътен знак Вадо – хлътване. Когато действително видях хлътването, карах твърде бързо и макар че намалих, все пак усетихме удара и подскочихме от седалките. Доста намалих скоростта. Минавахме през район, където добитък свободно пасеше край пътя, район, където беше обичайна гледка трупът на кон или крава, прегазени от кола. В един момент – трябваше съвсем да спра и да пусна няколко коня да пресекат шосето. Ставах все по-неспокоен и раздразнен. Казах на Дон Хуан, че е от горещината. Заявих, че винаги съм мразил горещината, още от детството си, защото всяко лято се задушавах и едва дишах. Сега не си дете, каза той. Горещината все още ме задушава. Е, гладът ме задушаваше, когато бях дете, каза той меко. Единственото, което знаех като дете, беше, че съм много гладен и се подувах, докато и на мен ми ставаше невъзможно да дишам. Но това беше, когато бях дете. Сега не мога да се задушавам, нито пък да се подувам като жаба, когато съм гладен. Не знаех какво да кажа. Усетих, че се вкарвам в незащитима позиция и скоро ще трябва да защитавам гледна точка, чиято защита всъщност не ме интересува. Горещината не беше толкова лоша. Това, което ме смущаваше, беше перспективата да шофирам над хиляда мили до нашето местоназначение. Дразнех се при мисълта, че трябва да се напрягам. Нека спрем и вземем нещо за ядене, казах аз. Може би няма да бъде толкова горещо, когато слънцето залезе. Дон Хуан ме погледна с усмивка и каза, че на голямо разстояние няма никакви чисти градове. А е разбрал моето правило да не ям от Сергиите край пътя. Вече не се ли страхуваш от диария? попита той. Знаех, че е саркастичен, макар че в същото време продължаваше да гледа нахално и същевременно сериозно. От начина, по който се държиш, каза той, човек би помислил, че диарията се спотайва навън, чакайки те само да излезеш от колата, за да те връхлети. Ти си в ужасно трудно положение. Ако избягаш от горещината, ще вземе пък да те хване диария. Тонът на Дон Хуан беше толкова сериозен, че започнах да се смея. След това дълго пътувахме в мълчание. Когато стигнахме до една спирка за камиони, наречена Лос Видриус, стъклата вече беше доста тъмно. Дон Хуан извика от колата. Какво имате за ядене днес? Свинско месо, отговори високо една жена отвътре. Надявам се за твое добро, че прасето е било прегазено на пътя днес, каза ми Дон Хуан, смеейки се. Излязохме от колата. Пътят беше заграден и от двете страни свериги ниски планини – които изглеждаха като втвърдената лава на някакво гигантско вулканично изригване. В тъмното черните нащърбени върхове издигаха силуети на фона на небето като огромни застрашителни стени от стъклени отломъци. Докато се хранехме, казах на Дон Хуан, че мога да си обясня защо мястото е наречено стъклата. Казах, че името очевидно се дължи на формата на стъклен отломък на планините. Дон Хуан каза с убедителен тон, че мястото било наречено Лос Видриус – защото тук се преобърнал камион, натоварен с стъкло и парченцата останали да лежат на около с години. Усетих, че се шегува и го помолих да ми каже дали това е истинската причина. Защо не попиташ някого тук? каза той. Попитах един мъж, седнал на масата до нашата. Той каза извинително, че не знае. Отидох в кухнята и попитах жените дали знаят, но те всички казаха, че не знаят и че мястото просто било наречено стъклата. Вярвам, че съм прав, каза Дон Хуан с тих глас. Мексиканците не са склонни да виждат нещата около тях. Сигурен съм, че не могат да видят стъклените планини, но със сигурност могат да оставят планина от стъклени парченца да лежи на около с години. И двамата намерихме образа забавен и се засмяхме. Когато приключихме с яденето, Дон Хуан ме попита как се чувствам. Казах му чудесно, но се чувствах някак неразположен. Дон Хуан ме погледна втренчено и изглежда долови моят дискомфорт. След като веднъж си решил да дойдеш в Мексико, ти трябваше да очистиш всичките си дребни страхове, каза той строго. Твоето решение да дойдеш, трябваше да ги победи. Ти дойде, защото искаше да дойдеш. Това е пътят на война. Казвал съм ти толкова пъти, че най-ефективният начин да се живее е като воин. Безпокой се и мисли преди да вземеш всяко решение но след като веднъж си го взел, върви по пътя си свободен от безпокойства и мисли. Има милион други решения, които те първа те очакват. Това е пътят на война. Вярвам, че правя това, Дон Хуан, понякога поне. Много ми е трудно обаче да продължавам да си го напомням. Един воин мисли за смъртта, когато нещата станат неясни. Това е дори по-трудно, Дон Хуан. За повечето хора смъртта е неясна и далечна. Ние никога не мислим за нея. Защо не мислите? А защо да мислим? Много просто, каза той. Защото идеята за смъртта е единственото нещо, което калява нашия дух. Когато си тръгвахме от Лос Видриус, беше толкова тъмно, че нащърбените силуети на планините бяха потънали в тъмнината на небето. Повече от час пътувахме в мълчание. Чувствах се изморен. Не исках да говоря, защото нямаше за какво. Имаше малко движение. Няколко коли минаха в обратната посока, като че ли бяхме единствените, отиващи на юг по шосето. Помислих си, че това е странно и продължих да гледам в огледалото за обратно виждане дали зад нас идват други коли, но такива нямаше. След малко престанах да гледам за коли и отново се заех с перспективата на нашето пътуване. Тогава забелязах, че фаровете ми изглеждат извънредно ярки, в контраст с тъмнината наоколо, и пак погледнах в огледалото. Първо видях ярък блясък, а след това две точки светлина, сякаш изплуваха от земята. Бяха фаровете на кола на хребета зад нас. Те останаха видими за малко, след това изчезнаха в тъмнината, като че бяха затрупани. След миг се появиха на друг хребет, после пак изчезнаха. Дълго следих техните появявания и изчезвания в огледалото. В един момент ми се стори, че колата ни догонва. Тя определено ни настигаше светлините бяха по-големи и по-ярки. Нарочно натиснах гъста. Имах тревожно усещане. Дон Хуан, като че ли забеляза моето безпокойство, или може би само забелязваше, че увеличавам скоростта. Той първо ме погледна, а след това се обърна и погледна далечните фарове. Попитаме дали нещо не е наред с мене. Казах му, че не бях видял никакви коли зад нас с часове и че изведнъж забелязах светлините на кола, която сякаш ни е догонвала през цялото време. Той се подсмихна и ме попита дали наистина мисля, че това е кола. Казах му, че трябва да е кола, а той каза, че моето безпокойство му разкривало, че някак трябва да съм усетил, че това, което е зад нас, е нещо повече от обикновена кола. Продължавах да настоявам, че това е просто една кола на шосето или може би камион. Какво друго може да бъде? Казах високо. Сондажът на Дон Хуан ме беше накарал да настръхна. Той се обърна и погледна право в мене. След това кимна бавно, сякаш отмерваше това, което щеше да каже. Това са светлините на главата на смъртта, каза той тихо. Смъртта ги слага като шапка и след това стреля в галоп. Това са светлините на смъртта, догонваща ни в галоп, приближаваща все повече и повече. Студена тръпка мина по гърба ми. След малко отново погледнах в огледалото, но светлините вече не бяха там. Казах на Дон Хуан, че колата трябва да е спряла или да е отбила от пътя. Той не погледна назад. Само протегна ръце и се прозина. Не, каза той. Смъртта никога не спира. Понякога изключва светлините си. Това е всичко. На 13 юни пристигнахме в северо-источно Мексико. Пред вратата на малка кирпичена къща се бяха събрали две стари индианки, които си приличаха, като че ли бяха сестри. И четири момичета. Зад къщата имаше колиба и един срутен плевник, от който беше останала само част от покрива и една стена. Жените явно ни очакваха. Трябва да бяха съзрели колата ми по прахоляка, който беше вдигнала по черния път, след като бях напуснал павираното шосе на две мили от тук. Къщата беше в ниска долина и от вратата и шосето изглеждаше като дълга бръзда, високо по склоновете на зелените хълмове. Дон Хуан слезе от колата и поговори малко с старите жени. Те посочиха някакви дървени столчета пред вратата. Дон Хуан ми направи знак да се приближа и да седна. Една от стариците седна с нас. Останалите влязоха в къщата. Две от момичетата се задържаха до вратата, изучавайки ме с любопитство. Махнах им. Те се изкискаха и се втурнаха вътре. След малко дойдоха двама млади мъже и поздравиха Дон Хуан. Те не говориха с мене, дори не ме погледнаха. С Дон Хуан говориха кратко. След това той стана и всички, включително жените, отидохме в една друга къща, отдалечена на може би половин миля. Там се срещнахме с друга група хора. Дон Хуан влезе вътре, като преди това ми каза да остана до вратата. Погледнах вътре и видях стар индианец, около възрастта на Дон Хуан, седнал на дървено столче. Не беше много тъмно група млади индианци и индианки стояха безмълвно край един стар камион, паркиран пред къщата. Заговорих ги на испански, но те нарочно отбягваха да ми отговарят. Жените се кискаха всеки път, когато кажех нещо, а мъжете любезно се усмихваха и отместваха поглед. Като че ли не ме разбираха, макар да бях сигурен, че всичките говорят испански, защото ги бях чувал да разговарят помежду си. След това Дон Хуан и другият старец излязоха, качиха се в камиона и седнаха до шофьора. Това беше един вид сигнал за всички да се покатерят в карусерията му. Тя нямаше перила и когато камионът тръгна, ние всички се хванахме за едно дълго въже, завързано за няколко куки на пода. Камионът се движеше бавно по черния път. В един момент на един много стръмен склон той спря и всички скочиха долу. После тръгнаха след него двама млади мъже подскочиха в карусерията и седнаха на края й, без да използват въжето. Жените се смееха и ги насърчаваха да удържат рискованата си поза. Дон Хуан и старецът, към когото се обръщаха с Дон Силвио, вървяха заедно и явно не все интересуваха от позирането на младите. Когато пътят се изравни, всички отново се качиха в камиона. Пътувахме около час. Подът беше извънредно твърд и неудобен. Затова станах, хванах се за покрива на кабината и така пътувах, докато спряхме пред няколко колиби. Там имаше още хора. До тогава съвсем се беше стъмнило и аз можех да видя само няколко от тях в мъжделивата светлина на газения фенер, който висеше на една отворена врата. Всички слязоха от камиона и се смесиха с хората в къщите. Дон Хуан пак ми каза да остана навън. Облегнах се на предната броня на камиона и след минута две при мен дойдоха трима млади мъже. Бях се запознал с единия от тях преди 4 години на едно предишно митоте. Той ме прегърна, хващайки ръцете ми. Ти си добре, нали? Прошепна ми той на испански. Стояхме съвсем смълчани до камиона. Беше топла, ветровита нощ. Можех да чуя тихото ромолене на близкия поток. Моят приятел ме попита шепнешком, дали имам някакви цигари. Пуснах един пакет да обикаля. На пламъчето на цигарата погледнах часовника си. Беше 9 часа. Скоро след това една група се появи от къщата и тримата млади мъже се отдалечиха. Дон Хуан дойде до мене и ми каза, че е обяснил моето присъствие, тъй че да задоволи всички и че съм добре дошъл да отида и да сервирам вода на това митоте. Каза, че ще започне веднага. Група от 10 жени и 11 мъже напусна къщата. Мъжът, водещ групата, беше доста як. Беше може би около 55 годишен. Викаха му мочо, прякор, който означава отрязан. Движеше се с чевръсти, твърди стъпки. Носеше газен фенер и като вървеше го размахваше насам-натам. Отначало помислих, че го движи случайно, но след това открих, че размахва фенера, за да отбелязва препятствия или трудни участъци на пътя. Вървяхме повече от час. Жените бъбреха и от време на време тихо се смееха. Дон Хуан и другият старец бяха начело на колоната. Аз бях в самата й опашка. Гледах в краката си, опитвайки се да виждам къде стъпвам. Бяха изминали 4 години, откакто с Дон Хуан бяхме на хълмовете през нощта и аз бях загубил доста от физическата си сила. Препъвах се и неволно ритах малки камъчета. Коленете ми нямаха никаква гъвкавост. Пътят сякаш израстваше пред мен, когато срещах висок участък, или поддаваше под мен, когато се натъквах на нисък. Бях най-шумният пешеходец и това ме превърна в неволен клоун. Някой в групата казваше у, у, всеки път, когато се спъвах, и всички се смееха. В един момент, един от камъните, които ритнах, удари петата на една жена и тя извика за радост на всички: Дайте свещ на това бедно момче! но окончателното унижение дойде, когато се спънах и трябваше да се хвана за човека, вървящ пред мене. Той почти загуби равновесие от тежестта ми и нададе нарочно писък, който минаваше всякакви граници. Всички се засмяха така силно, че цялата група трябваше да спре за малко. В един определен момент мъжът, който водеше, рязко вдигна и смъкна фенера си. Изглежда, това беше знак, че сме пристигнали. Отдясно на мен – недалеч се виждаше силуетът на ниска къща. Всички от групата се втурнаха в различни посоки. Потърсих Дон Хуан. Беше трудно да го намеря в тъмнината. Известно време шумно се препъвах, преди да забележа, че е седнал на един камък. Той отново ми каза, че мое задължение е да нося вода на мъжете, които ще участват. Беше ме научил на процедурата преди години. Спомнях си всяка подробност от нея. Но той настоя да освежи паметта ми, и отново ми показа как да го правя. След това отидохме зад къщата, където се бяха събрали всички мъже. Бяха наклали огън. На около 15 фута от огъня имаше празно място, покрито с сламеници. Мочо мъжът, който ни водеше, пръв седна на един сламеник. Забелязах, че горната част на лявото му ухо липсва, което отговаряше на прякора му. От дясната му страна седна дон Силвио, а от лявата дон Хуан. Мочо седеше с лице към огъня. Един млад мъж пристъпи и постави плоска кошница с пейотени пъпки пред него. След това младият мъж седна между него и Дон Силвио. Друг млад мъж донесе две малки кошници, постави ги до пейотените пъпки и седна между Мочо и Дон Хуан. Други двама млади мъже оградиха Дон Силвио и Дон Хуан, затваряйки кръг от седем души. Жените останаха в къщата. Двама млади мъже отговаряха за поддържането на огъня през цялата нощ, а един тийнейджър и аз пазехме водата, която щеше да бъде дадена на седмината участници след целонощния им ритуал. Момчето и аз седнахме до един камък. Огънят и съдът с водата бяха един срещу друг и на равно разстояние от кръга на участниците. Мочо, главатарят, изпя своята пейоте на песен. Очите му бяха затворени, тялото му подскачаше нагоре-надолу беше много дълга песен. Не разбирах езика. След това всички един след друг изпяха своите пейотени песни. Явно не следваха никакъв предварително установен ред. Очевидно пееха, когато им се прииска. След това Мочо хвана кошницата с пейотените пъпки, взе две от тях и отново я постави в центъра на кръга. Следващият беше Дон Силвио, а след това Дон Хуан. Четиримата млади мъже, които като че ли бяха отдел на единица, взеха по две пейотени пъпки всеки, следвайки посока, обратна на часовниковата стрелка. Всеки от седемте участници пя и изяде по две пейотени пъпки четири пъти последователно, след това пуснаха другите две кошници, които съдържаха сушени плодове и месо. Те повториха този цикъл много пъти през нощта, но аз не можах да доловя никаква подмолна заповед за техните движения. Те не си говореха. Изглеждаха сами с себе си и в себе си нито веднъж не видях някой от тях да обърне внимание на това, което правят другите. Преди зазоряване, те станаха и младият човек, и аз им дадохме вода. След това се разходих наоколо, за да се ориентирам. Къщата всъщност беше барака от една стая, ниска кирпичена постройка с сламен покрив. Пейзажът, който я заобикаляше, беше твърде потискащ. Бараката беше разположена в сурова, равнина с смесена растителност. Шубраци, и както си, растяха заедно и изобщо нямаше дървета. Не се реших да отида отвъд къщата. Жените си тръгнаха на сутринта. Мъжете мълчаливо се движеха из района, непосредствено около къщата. Към пладне всички отново седнахме в същия ред, в който бяхме предишната нощ. Кошница с парченца сушено месо, с големината на пеютени пъпки, беше пусната да обикаля. Някои от мъжете изпяха своите пеютени песни след около час те всички станаха и поеха в различни посоки. Жените бяха оставили тенджера с овесена каша за обслужващите огъня и водата. Хапнах малко от нея, а след това спах през по-голямата част от следобеда. Като се мръкна, младите мъже, отговарящи за огъня, накладоха друг и цикълът с приемане на пейотени пъпки започна отново. Той следваше приблизително същия ред, както предишната нощ, и завърши на зазоряване. През цялата нощ аз се мъчех да наблюдавам и да записвам всяко едно движение, извършвано от всеки от седемте участници, в надеждата си да разкрия поне мъничка форма на доловима система на вербална или невербална комуникация между тях. В действията им обаче нямаше нищо, което да подсказва за някаква прикрита система. Цикълът на приемане на пейот беше подновен рано вечерта. До сутринта разбрах пълния си неуспех, в откриването на намеци, които биха посочили скрития водач, или в разкриването на каквато и да било форма на скрита комуникация между тях или на някакви следи от тяхната система на съгласие. През останалата част от деня седях сам и се опитвах да подреждам бележките си. Когато мъжете отново се събраха за четвъртата нощ, някак знаех, че това ще бъде последното събиране. Никой нищо не ми беше споменавал за това, но разбрах, че на другия ден те ще се разпръснат отново седнах до водата, а всички останали заеха позиция във вече установения ред. Поведението на седмината мъже в кръга беше точно копие на онова, което бях наблюдавал в трите предишни нощи. Бях погълнат от движенията им, както и преди. Исках да регистрирам всичко, което правят. Всяко движение, всичко промълвено, всеки жест. По едно време чух някакъв сигнал в ухото си. Беше познат вид бръмчене в ухото и аз не му обърнах внимание сигналът стана по-силен, макар и все още в обхвата на обичайните ми телесни усещания. Спомням си, че раздвоих своето внимание между наблюдаването на мъжете и слушането на бръмченето. След това, в един момент, лицата на мъжете като че ли станаха по-ярки, като че ли беше запалена лампа. Но не беше като електрическа светлина или фенер, или отражение на огъня върху лицата им. Беше по-скоро една иридесценция, едно розово сияние, много слабо, но доловимо от моето място. Бръмченето сякаш се засилваше. Погледнах тинейджерчето, което беше с мен, но то беше заспало. Тогава розовото сияние стана по-забележимо. Погледнах Дон Хуан. Очите му бяха затворени, както и тези на Дон Силвио и на Мочо. Не можех да видя очите на четиримата по-млади мъже, защото двама от тях бяха наведени напред, а другите двама бяха с гръб към мене. Потънах още повече в наблюдението, но още не осъзнавах напълно, че наистина чувам бръмчене и че наистина виждам възрозов блясък, реещ се над мъжете. След миг разбрах, че слабата розова светлина и бръмченето са много устойчиви. На момента изпитвах силно смущение, а след това една мисъл пробяга през съзнанието ми мисъл, която нямаше нищо общо с сцената, на която бях свидетел, нито с целта, която имах, за да бъда тук. Спомних си нещо, което ми беше казала майка ми веднъж, когато бях дете. Мисълта беше объркваща и много неподходяща. Опитах се да я изчистя и отново да потъна в моето прилежно наблюдение, но не можах. Тя отново се появи. Беше по-силна, по-настоятелна, а след това ясно чух гласа на майка ми да ме вика. Чух тътренето на чехлите й, а след това нейния смях. Обърнах се да я потърся представях си, че ще бъда преместен във времето от някаква халюцинация или мираж и че ще я видя, но видях само момчето, което спеше край мен. Това ме разтърси и аз за кратко изпитах покой, трезвост. Отново погледнах групата мъже. Те изобщо не бяха променили позите си. Сиянието обаче си беше отишло, както и бръмченето в ушите ми. Почувствах се облегчен. Помислих, че халюцинацията с чуването на гласа на майка ми беше приключила гласът ти беше така ясен и жив. Повтарях си отново и отново, че за миг гласът едва не ме впримчи. Смътно забелязах, че Дон Хуан ме гледа, но това нямаше значение. Това, което ме хипнотизираше, беше споменът за гласа на майка ми, който ме викаше. Отчаяно се мъчех да мисля за нещо друго. И тогава отново чух гласа и, така ясен, сякаш беше зад мене. Извика името ми. Бързо се обърнах, но всичко, което видях, беше тъмният силует на колибата и шобраците зад нея. Това, че чух името си, ми причини най-дълбоко тързание. Неволно простенах. Усетих студ и огромна самота. Заплаках. В този момент имах усещането, че се нуждае от някой, който да се грижи за мен. Обърнах глава да погледна Дон Хуан. Той се взираше в мен. Не исках да го виждам и затворих очи. И тогава видях майка си. Това не беше мисълта за майка ми, както обикновено мисля за нея. Беше ясно видение. Тя застанала до мен. Почувствах се отчаян. Треперех и исках да избягам. Видението с майка ми беше така разстройващо, така чуждо на това, което преследвах на това пейотено събиране. Очевидно нямаше съзнателен начин да го избегна. Ако наистина исках видението да изчезне, може би трябваше да отворя очи, но вместо това аз го разгледах в подробности. Прегледът ми беше повече от едно просто гледане, той беше натрапчиво изследване и преценка. Едно много особено чувство ме обгърна, сякаш беше някаква външна сила и изведнъж усетих пораждащия тръпки товар на любовта на майка ми. Когато чух името си, бях като разкъсан. Споменът за моята майка ме изпълни с тързание и меланхолия, но когато я разгледах, разбрах, че никога не съм я харесвал. Това беше шокиращо осъзнаване. Мисли и образи ме връхлетяха като лавина. Междувременно видението на майка ми трябва да беше изчезнало. То вече не беше важно. Вече не ме интересуваше и това, което правеха индианците. Всъщност бях забравил митотето. Бях погълнат от поредица на обикновени мисли, необикновени, защото бяха повече от мисли. Бяха цялостни групи от усещания, бяха емоционални убеждения, неоспорими доказателства за природата на връзката ми с моята майка. В един определен момент тези необикновени мисли престанаха да идват. Забелязах, че бяха загубили плавността си и качеството си на цялостни групи от усещания. Бях започнал да мисля за други неща. Умът ми блуждаеше. Мислех за други близки членове на семейството си, но мислите ми не бяха съпроводени от образи. Тогава погледнах Дон Хуан. Той стоеше. Останалите мъже също стояха, а после всички тръгнаха към водата. Дръпнах се настрани. И събудих момчето, което още спеше. Разказах на Дон Хуан последователността на поразителното ми видение, веднага щом влязохме в колата. Той се засмя с голямо удоволствие и каза, че видението ми е било знак, поличба, така важна, както първото ми преживяване с мескалито. Спомних си, че Дон Хуан беше изтълкувал реакциите ми, когато за първи път погълнах пейот, като изключително важна поличба. Всъщност, заради нея той реши да ме учи на своето знание. Дон Хуан каза, че в последната нощ от митотето Мескалито така явно се е въртял над мен, че всички били принудени да се обърнат към мен, затова и той ме бил зяпал, когато го погледнах. Исках да чуя неговото тълкование на моето видение, но той не пожела да говори за него. Каза, че това, което бях преживял, било безсмислица в сравнение с поличвата. Дон Хуан, продължи да говори за светлината на мескалито, въртяща се над мен, и как всички я видели. Това наистина беше нещо, каза той. Не бих могъл и да помоля за по-добра поличба. Дон Хуан и аз очевидно бяхме в два различни потока на мислене. Той се занимаваше с важността на събитията, които беше изтълкувал като поличба, а аз бях завладян от подробностите на видението, което бях имал. Не ме интересуват поличбите, казах аз. Искам да знам какво се случи с мен. Той се намръщи, сякаш е сърдит и за момент остана скован и мълчалив. След това ме погледна. Тонът му беше много убедителен. Каза, че единственото важно следствие е, че мескалито е бил много нежен с мен, че ме е обгърнал със светлината си и ми е дал урок, без аз да направя каквото и да било усилие, освен да присъствам. Четири на 4 септември 1968 година отидох в Сонора да посетя Дон Хуан. По пътя спрях в Хермосио, за да изпълня една поръчка, която беше направил при предишното ми посещение – да му купя домашна текила, наречена Бацанора. Поръчката му тогава ми се беше сторила много странна, тъй като знаех, че не обича пиенето, но купих четири бутилки и ги сложих в една котия, заедно с други неща, които му носех. Защо? взел си четири бутилки. Каза той със смях, когато отвори котията. Помолих те да ми купиш една. Сигурно си мислил, че баканората е за мен, но тя е за моя внук Лусио и ти трябва да му я дадеш, като че е твой личен подарък. Бях се запознал с внука на Дон Хуан преди две години. Тогава беше 28 годишен. Беше много висок, над 6 фута и винаги екстравагантно добре облечен за своите разбирания и в сравнение с хората си докато мнозинството яки носят маскировачни дрехи и левис, сламени шапки и домашно изработени сандали, наречени гуарацхес, екипът на Лусио беше скъпо черно кожено яке с висулки от тюркуазени маниста, тексаска колбойска шапка и чифт бутуши с монограм и ръчна украса. Лусио беше радостен да получи алкохола и незабавно внесе бутилките в къщата, очевидно, за да ги прибере. Дон Хуан, Веднага изкоментира, че човек никога не бива да крие алкохол и да пие сам. Лусио каза, че всъщност не го крие, а го прибира до вечерта, когато ще покани приятелите си да пият с него. Същата вечер около 7 часа се върнах в дома на Лусио. Беше тъмно. Съзрях неясните силуети на двама души, застанали под едно малко дърво. Бяха Лусио и един от приятелите му, които ме чакаха и ме въведоха в къщата на светлината от Джобно Фенерче. Къщата на Лусио беше една паянтова двустайна постройка от плет, измазан с глина, с пръстен пот. Беше дълга, може би 20 фута и укрепена с сравнително тънки гради от мескитово дърво. Подобно на всички къщи на Яки, тя имаше плосък сламен покрив и широка 9 фута рамада, което е нещо като навес над цялата предна част на къщата. Рамадата никога не е сламена, тя се прави от свободно оплетени клонки, даващи достатъчно сянка и все пак позволяващи на хладния ветрец свободно да прониква. Когато влязох в къщата, включих магнетофона си, който държах в куфарчето си. Лусио ме представи на приятелите си. В къщата имаше 8 мъже, включително Дон Хуан. Те бяха седнали кой-където намери около центъра на стаята под ярката светлина на газен фенер, закачен за една града. Дон Хуан седеше върху една котия седнах с лице към него в края на шестфутова пейка, направена от дебела дървена града, закована за две вили, побити в земята. Дон Хуан беше сложил шапката си на земята до себе си. Светлината на газения фенер придаваше на късата му бяла коса брилянтност. Погледнах лицето му. Светлината подчертаваше и дълбоките бръчки на шията и челото му и го правеше по-тъмен и по-стар. Погледнах другите мъже под зеленикаво бялата светлина на газения фенер, всички изглеждаха изморени и стари. Лусио се обърна към цялата група на испански и каза високо, че ще изпием една бутилка баканора, която аз съм му донесъл от Хермосио. Той отиде в другата стая, извади една бутилка, отпуши я и ми я даде, заедно с малка ламаринена чаша. Налях съвсем малко в чашата и го изпих. Баканората изглеждаше по-ароматна и по-гъста от обикновената текила, а също и по-силна. Закашлях се от нея. Подадох бутилката и всички си наляха по едно малко питие, освен Дон Хуан. Той просто взе бутилката и я постави пред Лусио, който беше в края на редицата. Всички оживено коментираха богатия аромат на тази специална бутилка и всички се съгласиха, че алкохолът трябва да е от високите планини на Чиуала. Бутилката обиколи втори път. Мъжете мляснаха с уста, повториха възхвалите си и се впуснаха в оживен разговор за забележимите различия между текилата, направена около Гуадалахара, и тази, направена във високите места на Чилала. На втория тур Дон Хуан отново не пи, а аз си налях само една капка, но останалите пълнеха чашата до ръба. Бутилката обиколи, още веднъж и свърши. Дай другите бутилки, Лусио, каза Дон Хуан. Лусио сякаш се подвоуми, а Дон Хуан твърде неочаквано обясни на другите, че съм донесъл на Лусио четири бутилки. Бенинио, млад мъж на възрастта на Лусио, погледна куфарчето, което бях поставил уж незабелязано за себе си и ме попита дали съм търговец на текила. Дон Хуан отговори, че не съм и че всъщност съм отишъл в Сунора да го видя. Карлос учи за мескалито и аз го обучавам, каза Дон Хуан всички ме погледнаха и се усмихнаха любезно. Бахеа дърварят, малък, слаб мъж с остри черти, за момент ме погледна втренчено, а след това каза, че собственикът на магазина ме обвинил, че съм шпионин на американска компания, която планирала да разработи мини в земите на племето Яки. Всички реагираха, като че чуват за пръв път това обвинение. Между другото, те всички негодуваха срещу собственика на магазина, който беше мексиканец, или както те казваха, Йори. Лусио влезе в другата стая и се върна с още една бутилка баканора. Отвори я е наля си голямо питие и след това я е пусна наоколо. Разговорът се отнесе към вероятността американска компания да дойде в Сонора и възможните последствия за индианците яки. Бутилката се върна при Лусио, той я е повдигна и погледна съдържанието и, за да види колко е останало. Кажи му да не се безпокои, прошепна ми Дон Хуан. Кажи му, че ще му донесеш още, когато дойдеш следващия път. Наведох се към Лусио и го уверих, че при следващото си посещение ще му донеса поне половин дозина бутилки. В един момент темите на разговор като че ли избледняха. Дон Хуан се обърна към мен и каза високо: Защо не разкажеш на момчетата тук за твоите срещи с Мескалито? Мисля, че това ще бъде много по-интересно, отколкото празното бъбрене, какво ще стане, ако в Сонора дойде американска компания. Мескалито пейот ли е дядо? Попитало си очудено. Някои хора го наричат така, каза сухо Дон Хуан. Аз предпочитам да го наричам мескалито. Това дяволско нещо причинява лудост, каза Хенаро. Висок, плещест мъж на средна възраст. Мисля, че е глупаво да се казва, че мескалито причинява лудост, каза Дон Хуан меко, защото ако беше така, Карлос в този момент щеше да бъде в усмирителна риза, а не да говори тук с вас. Той го е взимал, а я го вижте, добре си е. Бахия се усмихна и плахо отговори. Кой може да каже? Всички се изсмяха. Погледнете мен тогава, каза Дон Хуан. Познавал съм Мескалито почти през целия си живот, но той никога не ме е наранявал. Мъжете не се засмяха, но беше очевидно, че не го взимат на сериозно. От друга страна, продължи Дон Хуан, вярно е, че мескалито подлодява хората, както казвате, но това е само, когато те отиват при него, без да знаят какво правят. Ескуере, стар човек, който изглеждаше на възрастта на Дон Хуан, се подсмихна тихо, завъртайки глава, какво имаш предвид под знаене. Хуан, попита той. Последния път, когато те видях, казваше същото хората наистина полудяват, когато взимат това пиотено нещо. Продължи Хенаро. Виждал съм индианци Уикол да го ядат. Държаха се така, сякаш имат бяс. Пенеха се, повръщаха и пикаеха навсякъде. Можеш да получиш епилепсия от взимането на това дяволско нещо. Ето това ми каза господин Слас, правителственият инженер. А епилепсията, знаете, е до живот. Това е по-лошо отколкото животни, добави Бахия тържествено. При индианците Уикол ти си видял само онова, което си искал да видиш, Хенаро, каза Дон Хуан. Първо на първо, ти не си си направил труда да разбереш от тях какво е да се запознаеш с Мескалито. Мескалито никога не е направил епилептик, доколкото знам. Правителственият инженер е Йори, а аз се съмнявам, че един Йори знае нещо за него. Ти не мислиш наистина, че хилядите хора, които познават Мескалито, са луди, нали? Трябва да са луди или току предполудяване, за да правят такова нещо, отговори Хенаро. Но ако всички тези хора бяха луди едновременно, кой би вършил тяхната работа? Как биха успявали да преживяват? Попита Дон Хуан. Макарио, който е от другата страна, САЩ, ми каза, че който го взима, остава белязан за цял живот, каза Ескуере. Макарио лъже, ако казва това, каза Дон Хуан. Сигурен съм, че не знае какво говори. Той наистина много лъже, каза Бениню. Кой е Макарио? попитах аз. Един няки, който живее тук, каза Лусио. Казва, че е от Аризона и че през войната бил в Европа. Разказва всякакви истории. Казва, че бил полковник, каза Бениню. Всички се засмяха и за малко разговорът прескочи към невероятните приказки на Макарио, но Дон Хуан отново се върне към темата за Мескалито. След като всички знаете, че Макарио е лъжец, как може да му вярвате, когато говори за Мескалито? Пейота ли имаш предвид, дядо? Попита Лусио, сякаш се мъчеше да разбере термина. По дяволите! Да, тонът на Дон Хуан беше остър и рязък. Лусио неволно се отдръпна и за момент усетих, че те всички се страхуват. Тогава Дон Хуан широко се усмихна и продължи смек тон. Не разбирате ли бе, хора, че Макарио не знае какво говори? не разбирате ли, че за да говори за мескалито, човек трябва да знае. Ето ти пак, каза Ескуере. Какво по дяволите е това знание? Ти си по-лош и от Макарио. Той поне казва това, което мисли, независимо дали знае или не. От годините слушам да казваш, че трябва да знаем. Какво трябва да знаем? Дон Хуан казва, че в пейота има дух, каза Бенинио. Виждал съм пейот в полето, но никога не съм виждал духове, или нещо от този сорт, добави Бахия. Мескалито е може би като дух, обясни Дон Хуан. Но каквото и да е, то не е става ясно, докато човек не узнае за него. Ескуере се оплаква, че говорят това от години. Да, така е. Но не съм виновен аз, че не разбирате. Бахя казва, че който го взима, става като животно. Е, аз не го разбирам така. За мен тези, които мислят, че са над животните, живеят по-лошо от животни. Вижте внука ми. Бих казал, че живее за да работи като катър. И единственото неживотинско, което прави, е да се напива. Всички се засмяха, Виктор, много млад човек, който изглеждаше още юноша, се смееше по-високо от другите. Елигио, млад фермер, не беше промалвил нито дума до този момент. Седеше на пода в от мен, с гръб към някакви чували с химически тор, натрупани в къщата, за да бъдат предпазени от дъжда. Той беше един от приятелите от детинство на Лусио, изглеждаше мощен и, макар и по-нисък от Лусио, по-як и по-добре сложен. Елигио изглеждаше заинтригуван от думите на Дон Хуан. Бахия се опита да отвърне с коментар, но Елигио го прекъсна. По какъв начин пейотът би променил всичко това? Попита той. На мен ми се струва, че човек се ражда, за да работи цял живот, както катарите. Мескалито променя всичко, каза Дон Хуан. Макар че все пак ние трябва да работим като всеки друг, като катари? Казах, че в мескалито има дух, защото нещо като дух предизвиква промяната в хората. Един дух, който можем да видим и можем да докоснем, дух, който ни променя, понякога дори срещу волята ни. Пейотът те побърква, каза Хенаро, а след това разбира се, ти вярваш, че си се променил. Така ли е? Как може да ни промени той? Настоя лигио. Учени на правилния начин на живот, каза Дон Хуан. Закриля и помага на тези, които го познават. Животът, който водите вие, приятели, не е никакъв живот. Вие не познавате щастието да правиш нещата съзнателно. Вие нямате закрилник. Какво искаш да кажеш? Попита Хенаро възмутено. Разбира се, че имаме. Нашият Бог Исус Христос и нашата майка, Дева Мария и малката дева от Гладелупа. Не са ли те наши закрилници? Чудесната ифа от закрилници, каза Дон Хуан подигравателно. Научили ли са ви те на по-добър начин на живот? Това е защото хората не ги слушат, запротестира Хенаро, а обръщат внимание само на дявола. Ако бяха истински закрилници, щяха да ви принудят да слушате, каза Дон Хуан. Ако мескалито стане ваш закрилник, ще трябва да слушате, независимо дали искате или не, защото можете да го виждате и трябва да внимавате в това, което казва. Той ще ви накара да се обръщате към него с респект. Не по начина, по който вие, приятели, сте привикнали да се обръщате към своите закрилници. Какво искаш да кажеш, Хуан? Попита Ескуере. Искам да кажа, че за да се приближите до вашите закрилници, означава, че един от вас трябва да свири на свирка. Танцор трябва да сложи своята маска и гамаши и да тропа и танцува, докато останалите от вас пият. Ти, Бениньо, ти едно време беше танцор, разкажи ни за това. Отказах се преди три години, каза Бениньо. Това е трудна работа. Попитай Лусио, саркастично каза Ескуере. Той се отказа за една седмица. Всички се засмяха, освен Дон Хуан. Лусио се усмихна, явно притеснен, и гъврът на две стабилни глътки баканора. Не е трудно, глупаво е, каза Дон Хуан попитай Валенсио, танцорът, дали обича да танцува. Не обича. Привикнала е с това, то е всичко. Гледам го да танцува от години и всеки път виждам едни и същи движения, лошо изпълнени. Той не се гордее с изкуството си, освен когато говори за него. Той няма любов към него, затова година след година повтаря едни и същи движения. Това, което в началото беше лошо в танцуването му, така си и остана. Той вече не може да го види. Той е бил научен да танцува по този начин, каза Елигио. Аз също бях танцор в град Торим. Знам, че трябва да танцуваш така, както те научат. Все пак Валенсио не е най-добрият танцор, каза Ескуере. Има други. Ами сакатека? Сакатека е човек на знанието. Той не е една и съща класа с вас, приятели, каза строго Дон Хуан. Той танцува, защото такава е склонността на неговата природа. Това, което исках да ви кажа, е, че вие, които не сте танцори, не го харесвате. Може би, ако танците са добре изпълнени, някой от вас ще изпитат удоволствие. Малцина от вас, обаче, знаят твърде много за танцуването. Затова вие сте оставени с едно много въшливо късче радост. Ето защо вие, приятели, всички сте пияници. Вижте внука ми тук. Стига дядо. Запротестира Лусио. Той не е мързелив или глупав продължи Дон Хуан. Но какво друго прави, освен че пие, купува кожени якета? Отбеляза Хенаро и цялата публика прихна. Лусио гъврат на още баканора. И как пейотът ще промени това? Попита Елигио. Ако Лусио потърси закрилника, неговият живот ще се промени, каза Дон Хуан. Не знам точно как, но съм сигурен, че ще бъде различен. Ще спре да пие. Това ли искаш да кажеш? Настоя Елигио, може би ще спре. Той има нужда от още нещо, освен текилата, за да направи живота си удовлетворяващ. И това нещо, каквото и да е то, може да бъде осигурено от закрилника. Тогава пейота трябва да е много вкусен, каза Елигио. Не съм казал такова нещо, каза Дон Хуан. Как по дяволите ще му се радваш, след като не е вкусен? Каза Елигио. Той те кара да се радваш по-добре на живота, каза Дон Хуан. Но ако той не е вкусен, как може да ни накара да се радваме по-добре на живота? Настоя Елигио. Няма смисъл. Разбира се, че има, каза с убедителност Хенаро. Пейотът те подлодява и естествено ти мислиш, че много се кефиш в живота си, независимо какво правиш. Всички отново се засмяха. Има смисъл, продължи Дон Хуан, без да се засяга. Ако помислите колко малко знаем и колко много е това, което можем да видим. Пиенето е което подлодява хората. То замъглява образите. Докато Мескалито изостря всичко. «Карате да виждаш толкова добре!» «Толкова добре!» Лусио и Бенинио се спогледаха и се усмихнаха, сякаш вече бяха чували историята. Хенаро и Ескуере станаха по-нетърпеливи и започнаха да говорят едновременно. Виктор се извисяваше със смеха си над всички останали гласове. Единственият, който изглеждаше заинтригуван, беше Елигио. Как може Пейотът да направи всичко това? Попита той. На първо място, обясни Дон Хуан. Ти трябва да искаш да се запознаеш с него, а аз мисля, че това е несъмнено най-важното нещо. След това, трябва да му бъдеш представен и трябва да го срещнеш много пъти, преди да можеш да кажеш, че го познаваш. И тогава какво става? Попита Елигио. Хенаро се намеси. Срещна покрива, докато задникът ти е на земята. Публиката прихна. Какво става по-нататък, напълно зависи от тебе, каза Дон Хуан, без да загуби самообладание. Трябва да отидеш при него без страх и, малко по малко, той ще те научи как да живееш по-добре. Последва дълга пауза. Мъжете изглеждаха изморени. Бутилката беше празна. Лусиус явна неохота отвори още една. Пейотът и на Карлос ли е закрилник? Попита Елигио Шеговито. Не бих могъл да зная, каза Дон Хуан. Той го е взимал три пъти, така че попитай го да ти каже. Тогава всички се обърнаха към мен с любопитство. А Елигио попита: Наистина ли го взе? Да. Като че ли Дон Хуан беше победил в един рунд над публиката. Те или бяха твърде заинтригувани да чуят за моя опит, или твърде очтиви, за да не ми се изсмеят в лицето. Той не нарани ли устата ти? Попита Лусио. Да. А има и ужасен вкус. Защо го взе тогава? попита Бенино. Започнах да им обяснявам подробно, че за един западен човек знанието на Дон Хуан за пейота е едно от най-очарователните неща, които може да намери. Казах, че всичко, което той бе казал за него, е вярно и че всеки може да провери тази истина за себе си. Забелязах, че всички се усмихват, като че ли прикриват презрението си. Много се притесних. Осъзнавах своята непохватност в предаването на това, което е наистина в ума ми. Говорих още малко, но бях загубил импулс и само повторих неща, вече казани от Дон Хуан.